Част 6. Приносителят на сънища, в която се разказва за Дневника на смъртта, Снежният човек, 13 подаръка, следващата книга, Кошмарът на еврейския труп, Небе като горящ вестник, Посетителят, Усмивката на Руди, Последна целувка по отровните бузи, Дневникът на смъртта, 1942. Това беше годината на годините, нещо подобно на 79-та или 1346-та, например. Забравете за косата, за Бога. Онова, от което се нуждаех, беше метла или парцал. А също и от отпуска. Звезда, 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 една малка истина, звезда, звезда, звезда. Аз не нося коса или сърп. Нося само черна мантия с качулка, когато е студено. И нямам онова подобно на череп лице, което обичате да ми приписвате. Искате да знаете как изглеждам. Ще ви помогна. Намерете си огледало, докато продължавам да разказвам. Всъщност, в момента се чувствам доста предразположена да ви разкажа за мен. За моите странствания и за онова, което видях през 1942 година. От друга страна, вие сте човешко същество и би трябвало да разбирате добре нечия маниакална обсебеност. Истината е, че има определена причина, поради която искам да ви разкажа какво видях в онези дни. Много от тогавашните събития щяха да имат конкретни последствия за Лизел Мемингер. Те приближиха войната до улица Хим или ме увлякоха в едно шеметно пътуване. Несъмнено трябваше да направя няколко обиколки на Полша, Русия и Африка и след това обратно. Вие сигурно ще кажете, че аз си правя обиколките независимо от годината, но човешката раса понякога обича да натисне малко педала. В такива случаи продукцията от тела и излитащи души се увеличава. Няколко бомби обикновено вършат работа в това отношение. Същото важи за няколко газови камери или непринудения разговор на далечни оръдия. Ако нито едно от тези неща не помогне, в най-добрия случай хората остават без средства за съществуване и тогава аз виждам бездомните навсякъде. Те често вървят по дирами, докато се скитам по улиците на изтерзаните градове. Молят ме да ги взема с мен и не разбират, че и без това съм прекалено заета. И вашето време ще дойде, уверявам ги аз и се опитвам да не поглеждам назад. Понякога ми се иска да им кажа нещо от рода на не виждате ли, че чинията ми и без това е препълнена вече. Но не го правя. Оплаквам се мислено и продължавам да си върша работата, знаейки, че през някои години човешките души и тела не се прибавят. Те се умножават. Звезда, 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 съкратена вечерна проверка за 1942 година. Звезда, звезда, звезда. Едно. Обречените евреи, техните духове са в скута ми, докато седим на покрива, до димящите комини. 2. Руските войници, те взимат оскъдните си муниции, разчитайки да ги попълнят с тези нападналите си другари. 3. Прогизналите тела по френския бряг, проснати върху морския чакъл и пясъка. Мога да продължа, но реших, че три примера са достатъчни за сега. Тези три примера, ако не друго, ще породят пепелявия вкус в устата ви, който дефинира моето съществуване през тази година. Толкова много човешки същества. Толкова много цветове. Те продължават да се преливат в мен. Безпокоят паметта ми. Виждам техните високи купчини, всичките струпани един връз друг. Там има въздух с пластмасов оттенък, хоризонт с цвят на засъхващ туткъл. Там има небеса, произведени от хората, пробити и капещи, там има меки въгленови облаци, пулсиращи като черни сърца. И след това. Там има смърт, която си проправя път сред всичко това. На повърхността, спокойна, невъзмутима. Отдолу, обезсилена, окаяна и злочеста. Откровено казано знам, че твърде много се оплаквам, по онова време аз все още се възстановявах след онова, което Сталин направи в Русия. Така наречената втора революция, избиването на собствения му народ. Сетне дойде Хитлер. Казват, че войната е най-добрият приятел на смъртта, но аз ще ви предложа една различна гледна точка. За мен войната е като новият шеф, който очаква невъзможното. Той стои до рамото ти и повтаря непрестанно, направи го, направи го. Ти работиш още по-усилено. И свършваш работата. Шефът, обаче, не ти благодари. Той иска още. Често се опитвам да си спомня и разпилените късчета красота. Тършувам из моите библиотеки с различни истории. Всъщност, в момента протягам ръка към една от тях. Мисля, че вие вече знаете половината от нея и ако дойдете с мен, аз ще ви разкажа останалото.
ще ви разкажа втората половина от историята на крадеца на книги. Без да го съзнава, тя очаква толкова много неща, за които вече ви загатнах преди минута, но тя очаква и вас. Тя носи сняг долу в мазето, което е избрала от всички други възможни места. Няколко шепи замръзнала вода могат да накарат всеки го да се усмихне, но не могат да го накарат да забрави. Ето тя идва. Снежният човек, за Лизел Мемингер, ранните фази на 1942 година. Можеха да бъдат обобщени така. Тя стана на 13 години. Гърдите й още бяха плоски. Сърцето й още не беше кървило. Младият мъж от мазето сега беше в леглото й. Звезда, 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 въпрос и отговор, звезда, звезда, звезда. Как Макс Ванденбург се озова в леглото на Лизел? Той падна. Имаше различни мнения, но Роза Хуберман твърдеше, че семената са били посети още миналата Коледа. 24 декември беше гладен и студен, но това си имаше и добра страна, нямаше дълги посещения. Ханс младши едновременно стреляше по руснаците и продължаваше бойкота спрямо семейството си. Труди успя да се отбие в седмицата преди Коледа само за няколко часа. Сетне трябваше да замине с семейството, в което беше прислужница. Празник за една много различна класа в Германия. На бъдни вечер Лизел донесе подарък на Макс, който се състоеше от две шепи сняг. Затвори очи, каза тя. Протегни ръцете си. Когато снегът се озова в шепите му, Макс потръпна и се засмя, но не отвори очи. Той само облизна бързо снега, оставяйки го да се стопи върху устните му. Това днешната синоптична прогноза ли е? Лизел стоеше до него. Тя докосна нежно ръката му. Макс поднесе още веднъж снега до устата си. Благодаря ти, Лизел, каза той. Това беше началото на най-грандиозната Коледа. Никаква храна. Никакви подаръци. Но имаше снежен човек в мазето. След като донесе първите шепи сняг, Лизел провери дали има някой навън и след това продължи да носи още, използвайки за целта вече тенджери и кофи. Тя ги пълнеше с снега и леда, покрили тази малка ивица от света, която носеше името улица Химел. След като ги натъпчеше догоре, ги понасяше към мазето. Ако трябва да бъдем честни, тя първа хвърли снежна топка по Макс и получи отговор по корема си. Макс даже замери Ханс Хуберман, който слизаше по стълбите към мазето. Арсцхлоцх! Извика татко. Лизел, дай ми този сняг. По-добре цяла кофа. В продължение на няколко минути те забравиха за всичко. Нямаше вече викове и крясъци, но не можеха да сдържат малките късчета смях. Те бяха само човешки същества, които си играеха с снега, в къщата. Сетне татко погледна пълните с сняг тенджери. Какво ще правим с останалото? Снежен човек, отговори Лизел. Трябва да направим снежен човек. Татко извика на Роза. Отгоре дойде познатият далечен глас. Какво има пък сега, Саукел? Ще дойдеш ли тук долу? Когато жена му се появи, Ханс Хуберман рискува живота си, хвърляйки по нея най-съвършената снежна топка, която някога е била правена. След като мина на косъм от нея, тя се разби в стената и мама имаше повод дълго да ругае, без да си поеме дъх. Като се поуспокои, Роза слезе долу и им помогна. Дори донесе копчета за очите и носа и някаква връв за усмивката на снежния човек. Бяха осигурени даже шал и шапка за 60-сантиметровия човек от сняг. Дребосък, каза Макс. Какво ще правим, като се разтопи? Попита Лизел. Роза имаше отговор. Ще го избършем с парцал, сауменсцх, при това бързо. Татко не беше съгласен. Няма да се разтопи. Той разтри ръцете си и духна в тях. Тук е ужасно студено. Той действително се разтопи, но някъде във всеки един от тях, този снежен човек все още стоеше изправен. И вероятно беше последното нещо, което бяха видели в ума си през тази коледна вечер, преди да заспят. В ушите им имаше акордеон, в очите им снежен човек, а в ума на Лизел бяха и последните думи на Макс, преди да я остави край огъня. Звезда, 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 коледните пожелания на звезда, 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 Макс Ванденбург. Често ми се иска всичко, това да свърши, Лизел. Но сетне ти правиш нещо от този род, като например, да, слезеш долу в мазето с снежен човек в ръцете си. За лош късмет тази нощ предизвести, че здравето на Макс се влошава сериозно. Първоначалните симптоми бяха съвсем невинни и обикновени. Постоянно усещане за студ. Несигурни ръце. Все по-чести видения на боксови мачове с Фюрера.
Едва когато установи, че не може да се стопли дори след сериите лицеви опори и коремни преси, Макс наистина започна да се тревожи. Колкото и близко до огъня да седеше, не се чувстваше добре. Ден след ден, все по-често се препъваше под собственото си тегло. Тренировъчният му режим бе нарушен и накрая съвсем се разпадна. Вместо да се упражнява, той лежеше, опрял буза в навъсения циментов пот на мазето. През януари Макс все още се държеше, но в началото на февруари вече беше в окаяно състояние. Мъчеше се да стои буден край огъня, но вместо това се унасяше и спеше до сутринта. Устата му се изкриви, а скулите му започнаха да отичат. Когато го питаха как е, отговаряше, че е добре. В средата на февруари, няколко дни преди Лизел да навърши 13, той дойде при огнището на прага на истински колапс. Едва не падна в огъня. Ханс, прошепна Макс в цепенено лице. Краката му се подгънаха и главата му се удари в корпуса на акордеона. Една дървена лъжица падна в супата и миг по-късно Роза Хуберман беше до него. Тя хвана главата му и извика към Лизел. Не дай просто да стоиш там, а бягай за още одеяла. Отнеси ги при леглото си. А ти? Беше ред на татко. Помогни ми да го вдигнем и да го отнесем в стаята на Лизел. Сцхнел? Лицето на татко беше изопнато от безпокойство. Сивите му очи сякаш иззвънтяха и той го взе на ръце сам. Макс беше лек като дете. Не можем ли да го оставим тук, в нашето легло? Роза вече бе помислила за това. Не, трябва да държим тези пердета дръпнати през деня, защото иначе ще изглежда подозрително. Права си. Ханс го изнесе от стаята. Лизел гледаше с одеялата в ръце. Отпуснатите крака и увисналата коса в коридора. Едната му обувка я нямаше. Върви. Мама ги следваше най-отзад с типичната си клатушкаща се походка. Когато Макс беше в леглото, върху него бяха струпани одеяла, подпъхнати под тялото му. Мамо. Лизел не намери сили да каже нищо повече. Какво? Кокът на Роза Хуберман бе стегнат достатъчно здраво, за да я ужасява, макар да беше обърната с гръб. И той като че ли стана още по-стегнат, когато тя повтори въпроса си. Какво, Лизел? Момичето пристъпи напред, страхувайки се от отговора. Той жив ли е? Кокът кимна. Сетне Роза се обърна и каза нещо с голяма увереност. Чуй ме добре, Лизел. Аз не взех този човек в дома си, за да го гледам как умира. Разбрали? Лизел кимна. А сега върви. В коридора, татко я прегърна. Тя неистово се нуждаеше от това. По-късно през нощта тя чу Ханс и Роза да разговарят. Роза й нареди да спи в тяхната стая и тя лежеше до леглото им на пода, върху матрака, който бяха домъкнали от мазето. Безпокояха се да не би той да е заразен, но стигнаха до заключението, че подобни тревоги са безпочвени. Това, от което страдаше Макс, не беше вирус и затова те го довлякоха и смениха чершафа му. Предполагайки, че момичето е заспало, мама изказа мнението си. Този проклет снежен човек, прошепна тя. Обзалагам се, че всичко започна с него, да си играем с сняг и лед в този студ там долу. Татко гледаше по-философски на нещата. Роза, всичко започна с Адулф. Той се надигна. Трябва да го наглеждаме. През тази нощ Макс беше посетен 7 пъти. Звезда, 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 посетителите на Макс Ван Денбург, звезда, звезда, звезда. Справка. Ханс Хуберман, 1, Роза Хуберман, 2, Лизел Мемингер, 3, звезда, звезда, звезда. На сутринта Лизел донесе от мазето неговия скицник и го сложи на нощната масичка. Тя се чувстваше ужасно заради това, че миналата година бе надникнала в него и този път, от уважение, го държеше здраво затворен. Когато татко влезе, Лизел не се обърна с лице към него, а заговори над Макс Ван Денбург, гледайки към стената. Защо трябваше да донеса всичкия този сняг долу? Попита тя. Всичко започна от него, нали, татко? Момичето сключи пръсти като за молитва. Защо трябваше да правя този снежен човек? За негова чест, татко беше категоричен. Лизел, каза той, ти трябваше да направиш този снежен човек. Часове наред тя седеше до него, докато той трепереше и спеше. Не умирай, шепнеше тя. Моля те, Макс, не умирай. Той беше вторият снежен човек, когато виждаше да се топи пред очите й, но този път беше различно. Това беше парадокс. Колкото по-студен ставаше Макс, толкова повече се топеше. 13 подаръка. Макс като че ли се завърна отново. Перата се превърнаха в клонки. Гладкото лице стана грубовато.
Доказателството, от което тя се нуждаеше, беше там. Той беше жив. Първите няколко дни тя седеше и му говореше. На рождения си ден му каза, че на кухненската маса ги очаква голяма торта, стига само да се събуди. Но Макс не се събуди. Освен това нямаше и торта. Звезда, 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 среднощен епизод, звезда, звезда, звезда. Много по-късно си дадох сметка, че всъщност бях посетила улица Химел номер 33 през този период. Това трябва да е било един от онези редки моменти, когато момичето не е било покрай него, защо видях само един мъж в леглото. Коленичих. Приготвих се да вмъкна ръцете си през одеялото. Сетне почувствах раздвижване, яростен бунт, срещу моята тежест. Отдръпнах се и понеже и без това, имах толкова работа за вършене, нямах нищо против да бъда отблъсната по този начин в тази малка тъмна стая. Дори за кратко си позволих да се спра и да си почина, преди да изляза. На петия ден настъпи голямо вълнение, когато Макс отвори очите си, макар и само за няколко секунди. Онова, което най-напред видя отблизо гледката вероятно е била доста плашеща, беше Роза Хуберман, която буквално изсипа един черпак супа в устата му. Гълтай, посъветва го тя. Не мисли. Просто гълтай. Веднага щом тя остави купата, Лизел се опита да види лицето му, но гърбът на мама й попречи. Буден ли е вече? Когато се обърна, Роза нямаше нужда да отговаря. След по-малко от седмица Макс се събуди отново и този път в стаята бяха Лизел и татко. Те и двамата гледаха тялото в леглото, когато се чу тихо стенание. Татко се наведе рязко напред, като едва не падна от стола. Боже! Ахна Лизел. Стой буден, Макс, стой буден. Той я погледна за кратко, но не я позна. Очите му я изучаваха, сякаш беше някаква загадка. Сетне се затвориха отново. Татко, какво стана? Татко се облегна обратно на стола си. По-късно той предложи тя да му почете. Хайде, Лизел, ти четеш толкова добре напоследък, макар да е загадка за всички нас, откъде дойде тази книга. Казах ти, татко. Една от монахините в училище ми я даде. Татко вдигна ръце в знак на привиден протест. Знам, знам, каза Ханс Хуберман и въздъхна дълбоко, само. Той внимателно избираше думите си, гледай да не те хванат. И това беше казано от човек, който беше откраднал еврейн. От този ден насетне Лизел четеше на Макс свирачът, докато той лежеше в леглото й. Единственото неудобство беше, че се налагаше да прескача цели глави, защото много от страниците бяха залепнали. Книгата все още не бе изсъхнала напълно. Въпреки това тя продължаваше нататък, докато прочете близо 3/4 от книгата, която беше общо 396 страници. Що се отнася до външния свят, щом свършеше училище Лизел се втурваше към къщи с надеждата, че Макс се е почувствал по-добре. Събуди ли се? Яде ли нещо? Бягай навън, молеше я мама. Ще ми докараш язвена криза с толкова много приказки. Хайде, върви да играеш футбол, за Бога. Да, мамо. Лизел се канеше да отвори вратата. Но нали ще дойдеш да ме вземеш, ако той се събуди? Просто измисли нещо. Започни да крещиш, все едно съм направила някаква пакост. Или да ме ругаеш. Всеки ще се хване на тази въдица, не се тревожи. Дори Роза се усмихна при тези думи. Тя сложи юмруци на кръста си и обясни на Лизел, че все още не е достатъчно голяма да избегне един хубав атцхен за тези думи. И да отбележиш гол, заплаши я Роза, или изобщо не се прибирай вкъщи. Разбира се, мамо. И даже нека бъдат два, само мен с цх. Да, мамо. Изпри да ми отговаряш. Лизел се замисли, но сетне хукна навън, за да се изправи срещу Руди на хлъзгавата кална улица. Крайно време беше, Арсцх Гробблер, поздрави я той по обичайния начин, докато се бореха за топката. Къде се губи досега? Половин час по-късно, когато топката беше спукана под колелата на една от рядко минаващите по улица Химел коли, Лизел намери първия си подарък за Макс Ванденбург. След като решиха, че е непоправимо смачкана, всички деца си тръгнаха към вкъщи възмутени, зарязвайки топката да се клатушка върху студената и скорубена улица. Руди и Лизел останаха наведени над останките й. На едно място върху повърхността изееше дупка, подобна на отворена уста. Искаш ли я? Попита Лизел. Руди свира мене. Както да правя с този разплёкан буклук? Не виждам никакъв начин да бъде напомпана. Искаш ли я или не? Не, благодаря.
Руди я бутна предпазливо с обувката си, сякаш топката беше умряло животно. Или животно, което може да е умряло. Когато приятелят ти си тръгна към вкъщи, Лизел взе топката и я мушна под мишница. Малко по-късно го чу да вика. Хей, Сауменсцх! Тя чакаше. Сауменсцх! Най-накрая Лизел благоволи да му отговори. Какво? Тук имам един велосипед без колела, ако го искаш. Задръж си го. От мястото на улицата, където се намираше, последното нещо, което тя чу, бе смеха на този Саукел Руди Штайнер. Когато се прибра в къщи, Лизел тръгна към стаята си, влезе и сложи топката на края на леглото. Съжалявам, рече тя, не е много, но когато се събудиш, ще ти разкажа всичко за нея. Ще ти разкажа за този най-сив следобед, за колата без запалени фарове, която ми направо през топката. За мъжа, който слезе от нея и ни се развика. А след това поиска да го опътим. Представяш ли какво нахалство? Събуди се. Искаше да изкрещи тя. Или да го раздруса. Но не направи нито едното, нито другото. Лизел просто гледаше топката и смачканата и олющена кожа. Това беше първият от бъдещите и многобройни подаръци. Звезда, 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 подаръци номер 2, номер 5, звезда, звезда, звезда. Една панделка, една борова шишарка. Едно конче, един камък. Футболната топка и беше дала идея. Където и да се мотаеше след училище, Лизел беше на штрек за разни захвърлени неща, които можеха да имат стойност за един умиращ човек. В началото се питаше какъв е смисълът на това. Как можеше нещо толкова незначително да донесе утеха на някого? Панделка в канавка. Шишарка на улицата. Копче, търкулнато до стената на класната стая. Кръгъл плосък камък от реката. Ако не друго, тези неща показваха, че тя държи на него и с тях щяха да имат за какво да си приказват, когато той се събудеше. Когато беше сама, Лизел водеше тези разговори мислено. Какви са тези неща? Питаше той. Какви са всички тези буклуци? Буклуци. В ума си тя седеше на края на леглото. Това не са буклуци, Макс. Тези неща те накараха да се събудиш. Звезда, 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 подаръци номер 6, номер 9, звезда, звезда, звезда. Едно перо, два вестника. Опаковка от бонбони. Един облак. Перото беше красиво и го беше намерила, хванато в капан в пантите на вратата на църквата, която се издигаше на улица Мюнхен. То стърчеше разкривено навън и Лизел побърза да го спаси. Ресничките от лявата му страна бяха нормални, но от дясната бяха станали на назъбени триъгълници. Няма друг начин, по който да бъде описано. Вестникът дойде от студените дълбини на една буклукчийска кофа, а опаковката от бонбони беше гладка и избледняла. Лизел я намери близо до училището и я вдигна към светлината. Върху нея се мъдреше колажа на отпечатък от обувка. След това облакът. В края на февруари тя стоеше на улица Мюнхен и гледаше как един самотен гигантски облак лети над хълмовете като бяло чудовище. Сетне той се спусна от планините. Слънцето се скри и на негово място остана бял звяр с сиво сърце, който наблюдаваше града. Би ли погледнал това? Каза тя на татко. Ханс вдигна глава и каза това, което смяташе, че е очевидно. Ти трябва да го дадеш на Макс, Лизел. Виж дали можеш да го оставиш на нощната масичка заедно с другите неща. В погледа на момичето се четеше подозрение, че татко е полудял. Но как? Попита тя. Той почука леко главата и скокълчетата на ръката си. Запомни го. И след това го напиши, за да му го дадеш. Той беше като голям бял звяр, разказваше тя при следващото си бдение край леглото му и дойде от планините. Когато изречението беше завършено с няколко корекции и допълнения, Лизел реши, че вече е готово. Представи си как видението на облака минава от нейната ръка в неговата през одеялата и след това го написа върху парче хартия, което сложи под камъка. Звезда, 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 подаръци номер 10, номер 13, звезда, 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 клин ловен войник. Един чудотворен лист. Един завършен свирач. Една таблетка тъга. Войникът беше погребан в пръстта недалече от къщата на Томи Мюлер. Той беше изподраскан и деформиран, но за Лизел точно това беше основното му достоинство. Макар и наранен, той все още можеше да стои прав. Листът беше кленов и тя го намери в училище в стаичката за метли сред кофите и бърсалките за прах. Вратата беше леко открехната. Листът беше изсъхнал и корав,
като припечен хляб, а върху ципата му имаше хълмове и равнини. Той по някакъв начин бе влетял в училищния коридор и оттам в стаята с метлите. Приличаше на половин звезда с дръжка. Лизел протегна ръка и го завъртя в пръстите си. За разлика от останалите неща, тя не го сложи на нощната масичка. Вместо това го забоде с топлийка за спуснатото перде, след което прочете последните 34 страници от свирачът. Лизел не вечеря този ден и не ходи до туалетната. Нито пък пи нещо. През целия ден в училище си обещаваше, че днес ще завърши книгата и Макс Ван Денбург ще я слуша. Той щеше да се събуди. Татко седеше на пода в ъгъла, безработен както обикновено. За щастие скоро щеше да ходи в Кнолер с акордеона. Той бе подпрял брадичка на коленете си и слушаше момичето, което се беше помъчил да научи на азбуката. То четеше гордо страховития финал на книгата на Макс Ван Денбург. Звезда, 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 последните останки от звезда, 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 свирачът. Виенският въздух замъгляваше прозорците на влака тази. Сутрин и докато хората отиваха на работа, един убиец си подсвиркваше весела мелодия. Той си купи билет. Чуваше как кондукторът и пътниците си разменят любезни поздрави. Той дори отстъпи мястото си на една възрастна дама и поведе учтив разговор с някакъв комарджия, който говореше само за американски коне. В края на краищата, свирачът обичаше да общува. Той разговаряше с хората и ги караше да го харесват и да му се доверяват. Говореше им, докато ги убиваше и изтезаваше, после завърташе ножа. Само когато нямаше на кого да говори, убиецът си подсвиркваше, което и направи след убийството. Значи смятате, че този хиподром ще е най-удобен за номер 7, така ли? Разбира се. Комарджията се усмихна широко. В очите му вече се четеше доверие. Той ще излезе от дълбочина и ще ги помете, каза мъжът високо, опитвайки се да надвика шума на влака. Щом така казвате? Убиецът се усмихна самодоволно и се запита кога ли щяха да намерят тялото на инспектора в чисто новото BMW. Мили Боже! Ханс не можа да скрие изумлението в гласа си. И казваш, че монахинят е дала тази книга? Той стана и тръгна към нея, за да я целуне по челото. Довиждане, Лизел. Кнолер ме очаква. Довиждане, татко. Лизел. Тя не реагира. Ела да хапнеш нещо. Този път момичето отговори. Идвам, мамо. Всъщност тя каза тези думи на Макс, като в същото време се приближи и сложи прочетената книга на нощната масичка при останалите неща. Надвесено над него, момичето не можа да се сдържи. Хайде, Макс, прошепна той, дори приближаващите се стъпки на мама не я спряха да се разплаче тихо. Те не спряха и малката бучка солена вода, която капна от очите и върху лицето на Макс Ван Денбург. Мама я прегърна. Ръцете я погълнаха. Знам, каза тя. Тя знаеше. Свеж въздух, един стар кошмари, какво да правиш с еврейски труп? Те бяха на брега на река Ампер и Лизел току-що бе казала на Руди, че би искала да се здобие с друга книга от библиотеката на кмета. След свирачът тя на няколко пъти бе чела надвесеният човек до леглото на Макс. Всеки път по няколко минути. Бе опитала и с свити рамене и наръчникът на грубаря, но нито една от тези книги не й се струваше подходяща. Искам нещо ново, мислеше си тя. Прочете ли поне последната? Разбира се, че я прочетох. Руди хвърли камък във водата. А беше ли хубава? Разбира се, че беше. Разбира се, че я прочетох, разбира се, че беше. Той се опита да измъкне един камък от земята, но си поряза пръста. Това ще ти бъде за урок. Сауменсцх. Когато последният отговор на един човек е Сауменсцх, Саукерлилиарсцхлоцх, тогава знаеш, че си го победил. Звезда, звезда, звезда. Що се отнася до крадене, условията бяха съвършени. Беше мрачен следобед в началото на март и температурата беше няколко градуса над точката на замръзване, което без съмнение бе по-неприятно, отколкото ако беше 10 градуса под нея. По улиците нямаше почти никакви хора, а дъждът приличаше на стружки от сив молив. Отиваме ли? Да, но с колелета, каза Руди. Ти ще вземеш едно от нашите. Този път Руди беше много по-ентусиазиран той да се заеме с проникването в къщата. Днес е мой ред, кача момчето, докато пръстите им замръзваха върху дръжките на колелетата. Лизел прехвърли бързо в ума си опасностите. Може би не трябва да го правиш, Руди.
Там навсякъде има какви ли не вещи. И е тъмно. Няма начин идиот като теб да не се спъне в нещо. Много ти благодаря. Когато беше в подобно настроение, Руди не беше склонен да се вслушва в ничие мнение. Освен това трябва да скочиш много от високо. Да не искаш да кажеш, че не мога да го направя? Лизел се изправи на педалите. Не, изобщо не твърдя такова нещо. Те минаха по моста и започнаха да лъкатушат нагоре по хълма към Грандиштрасе. Прозорецът беше отворен. Както и предишния път, първо гледаха къщата. Виждаха смътно вътрешността на долния стаж, където имаше запалена лампа и предположиха, че това е кухнята. Някаква сянка се движеше напред-назад. Просто ще направим няколко обиколки, каза Руди. Добре, че взехме колелетата, а? Ти гледай да се прибереш с твоето вкъщи. Много смешно, Саоменсц. Колелото ми е малко по-голямо от твоите мръсни обувки. Минаха по край къщата може би 15 пъти и жената на кмета продължаваше да стои на долния етаж, което, разбира се, създаваше неудобства. Как смееше тя да стои в кухнята толкова бдително? За Руди кухнята несъмнено беше главната цел. Той щеше да влезе вътре, щеше да открадне толкова храна колкото можеше да носи и само ако имаше секунда повече, на излизане щеше да пъхне някоя книга в гащите си. Която и да е книга. Слабото място на Руди, обаче, беше липсата на търпение. Става късно, каза той и започна да се отдалечава от къщата. Идваш ли? Лизел, обаче, не го последва. Първоначалният план не подлежеше на промяна. Тя беше бил ударен и ела целия този път с ръждясалото колело и нямаше да си тръгне без книга. Остави велосипеда на земята, при което кормилото му попадна в една канавка, огледа се за съседи и тръгна към прозореца. Трябваше да бъде бърза, но не и припряна. Изу обувките си, притискайки петите с пръстите на краката си. Хвана се здраво за перваза и се вмъкна вътре. Този път се чувстваше макар и мъничко по-спокойна. В интервала от няколко скъпоценни секунди Лизел обиколи стаята, търсейки заглавие, което да я грабне. На 3-4 пъти почти протегна ръка. Дори си мислеше дали да не вземе повече от една книга, но не и се искаше да се опозорява с нещо, което вече изглеждаше като система. За сега една книга беше достатъчна. Тя оглеждаше лавиците и чакаше. От прозореца зад нея се вмъкна още мрак. Във въздуха се носеше уханието на прах и кражба, когато тя я видя. Книгата беше червена с черни букви на гръбчето. Der Traumtrager. Приносителят на сънища. Лизел се замисли за Макс Ван Денбург и неговите сънища. За вина. За оцеляване. За семейството, което бе изоставил. За боевете му с фюрера. Замисли се и за собствените си сънища, за брат си, който беше умрял във влака, и за появата му на стълбите на същата тази къща. Крадецът на книги мислено се взираше в коляното му, окървавено след падането, когато сама го беше бутнала. Тя измъкна книгата от библиотеката, мушна я под мишница, покачи се на перваза и изскочи навън, всичко това в едно плавно движение. Руди пазеше обувките й. Беше приготвил и колелото й. Щом тя се обу, двамата яхнаха колелетата. Боже мой, Мемингер! Той никога не я беше наричал така преди. Ти си истинска лунатичка. Знаеш ли това? Лизел се съгласи, докато натискаше педалите. Знам го. На моста Руди обобщи следобедните си наблюдения. Онези хора са или напълно откачени, каза той, или просто много обичат свежия въздух. Звезда, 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 едно малко предположение, звезда, звезда, звезда. Или може би на Грандиштрасе имаше една жена, която държеше прозореца си отворен. По друга причина, но може би това е. Просто моя стил да бъда цинична, или да тая надежда, или и двете. Лизел пъхна приносителят на сънища под якето си и започна да я чете на минутата, щом се прибра в къщи. Седнала на дървения стол до леглото си, тя отвори книгата и прошепна. Тази е нова, Макс. Само за теб. Момичето започна да чете, глава първа. Когато приносителят на сънища беше роден, както би могло да се очаква, целият град спеше. Всеки ден Лизел четеше по две глави от книгата. Една сутринта преди училище и още една, веднага щом се прибереше вкъщи. В някои нощи, когато не можеше да спи, тя четеше и половината от следващата, трета за деня глава. Понякога заспиваше, паднала напред върху леглото. Това стана нейна мисия. Лизел четеше приносителят на сънища на Макс, сякаш самите думи можеха да го подхранват.
Във вторник и се стори, че е забелязала движение. Можеше да се закълне, че очите му се бяха отворили. Ако наистина беше станало така, то бе само за миг, но най-вероятно беше взела желаното за действителност. Към средата на март започнаха да се появяват първите пукнатини. Един следобед Роза Хуберман, съвършената жена за криза, беше на предела на силите си. Тя надигна глас в кухнята, но после бързо го сниши. Лизел спря да чете и тръгна тихо по коридора. Колкото и близо да стоеше, думите на мама все още оставаха недоловими. Когато накрая ги чу и се прииска това да не беше ставало, защото смисълът им беше ужасяващ. Това беше реалността. Звезда, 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 съдържанието на гласа на мама, звезда, звезда, звезда. Ами ако не се съболи? Ами ако умре тук, Ханси? Кажи ми, какво за Бога ще правим с тялото? Не можем да го оставим тук, защото вонята ще ни умори. Нито пък ще можем да го изнесем през вратата и да го повлечем по улицата. Не можем да кажем, никога няма да повярвате, какво намерихме тази сутрин в мазето си. Ще ни пъхнат в затвора завинаги. Тя беше абсолютно права. Трупът на един евреин пораждаше огромен проблем. Хуберманови трябваше да изправят Макс Ванденбург на крака не само заради него, но и заради себе си. Дори и татко, който винаги беше успокояващ фактор, чувстваше надвисналата беда. Виж, гласът му беше тих, но дълбок. Ако се случи, ако той умре, просто ще намерим някакъв начин. Лизел можеше да се закълне, че го е чула да преглъща. Сякаш нещо мина през дихателната му тръба. Моята количка забои, няколко найлона. Лизел влезе в кухнята. Не сега, Лизел. Думите бяха казани от татко, но без да се обръща. Той гледаше деформираното си лице в опакото на една лъжица. Лактите му бяха заровени в масата. Крадецът на книги не си тръгна. Тя направи още няколко крачки и седна. Студените й пръсти докоснаха ръкавите й, след това Лизел произнесе едно изречение. Той все още не е мъртъв. Думите се приземиха на масата и се настаниха по средата й. И тримата се загледаха в тях. Плахите надежди не се осмелиха да се издигнат по-високо. Той все още не е мъртъв. Той все още не е мъртъв. Сетне се обади Роза. Кой е гладен? Може би единственото време, когато болестта на Макс не тежеше, беше по обяд. Нямаше никакъв спор за това, докато тримата седяха на кухненската маса с допълнително хляб, супа или картофи. Те всички си го мислеха, но никой не го изрече. През нощта, само няколко часа по-късно, Лизел се събуди и се зачуди колко високо е сърцето й. Бе научила този израз от приносителят на сънища, която бе пълна противоположност на свирачът, книга за едно изоставено дете, което иска да стане свещеник. Тя се надигна и вдиша дълбоко нощния въздух. Лизел? Татко се обърна в леглото. Какво има? Нищо, татко, всичко е наред. Но в момента, в който завърши изречението, осъзна какво точно се е случило в съня й. Звезда, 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 един малък образ, звезда, звезда, звезда. През по-голямата част всичко се повтаря. Влакът се движи със същата скорост. Брат и кашля непрестанно. Този път, обаче, Лизел не може да види лицето му, защото той е наведено надолу. Тя бавно се навежда напред. Ръката й леко повдига главата му, хващайки го за брадичката и изведнъж тя вижда широко отворените очи на Макс Ванденбург. Той се взира в нея. Едно перо пада на пода. Тялото сега е по-голямо и съответства на размера на лицето. Влакът изпищява. Лизел? Казах, че всичко е наред. Треперейки, момичето стана от дюшека си. Прималяло от страх, то тръгна по коридора към Макс. След дълги минути край леглото му, когато сърцето й вече биеше по-бавно, Лизел се опита да тълкува съня си. Дали това беше предчувствие за смъртта му? Или беше просто реакция на следобедния разговор в кухнята? Дали сега Макс беше заместил брати? И ако беше така, как бе възможно да се отрече по този начин от собствената си плът и кръв? Може би това беше някакво дълбоко скрито желание Макс да умре. В крайна сметка, ако подобна съдба бе добра за брат и Вернер, тя беше достатъчно добра и за този евреин. Това ли е, което си мислиш? Прошепна тя, застанала над леглото. Не. Не можеше да повярва в това. Отговорът ѝ беше потвърден от вцепенението на мрака, който очертаваше контурите на различните предмети, големи и малки, на нощната масичка. Подаръците. Събуди се, каза Лизел. Макс не се събуди.
Още 8 дни. В училище се чу почукване на кокълчета по вратата. Влез, каза фрау Олендрих. Вратата се отвори и целият клас с изненада видя там да стои Роза Хуберман. Едно-две деца ахнаха при вида на тази жена с размерите на малък гардероб, с начервена усмивка и прозрачно-зелени очи. Видът й беше сензационен. Тя беше облякла най-хубавите си дрехи, но косата й представляваше бъркотия от еластични посивели кичури. Учителката очевидно беше оплашена. Фрау Хуберман. Движенията й бяха сковани. Тя обходи класа с поглед. Лизел. Лизел хвърли поглед към Руди. Сетне стана и тръгна към вратата, за да сложи край на неловкото положение, колкото може по-бързо. Тя я затвори след себе си и остана насаме в коридора с Роза. Майка й погледна в другата посока. Какво има, мамо? Роза се обърна. Не дай да ме мамо сваш, ти малък са уменсц. Лизел се сепна при това неочаквано нападение. Четката ми за коса. Под вратата се процеди лек смях, който бързо беше сподавен. Мамо. Лицето й беше строго, но тя се усмихваше. Какво, по дяволите, си направила с четката ми за коса, ти малък крадлив са уменсц. 100 пъти съм ти казвала да не ми пипаш нещата, но ти отказваш да слушаш. И защо ли да го правиш? Тирадата продължи около минута, през което време Лизел на няколко пъти направи отчаяни опити да й съобщи възможното местоположение на въпросната четка. Тя свърши, когато Роза я дръпна за няколко секунди близо до себе си. Но дори и при това разстояние, шепотът й беше почти недоловим. Ти ми каза да ти крещя. Каза ми, че всички ще се хванат. Огледа се вляво и вдясно. Гласът й беше като конец в ухото на игла. Той се събуди, Лизел. Той е буден. Роза извади от джоба си изпод разкания уловен войник. Той ми каза да ти го дам. Този подарък му хареса най-много от всички. Тя й го връчи и стисна ръцете й, усмихната. Преди Лизел да успее да отговори, майка й поде старата песен. Е, отговаряй. Имаш ли някаква идея къде може да си я оставила? Той е жив, мислеше си Лизел. Не, мамо. Извинявай, мамо. Аз. Ето видя ли, няма никаква полза от теб. След това тя я пусна, кимна и се отдалечи. Известно време Лизел остана там. Коридорът беше огромен. Тя разгледа войника в дланта си. Инстинктът я караше да хукне веднага към вкъщи, но здравият разум не й позволи. Вместо това тя пъхна на щърбения войник в джоба си и се върна в класната стая. Всички чакаха. Глупава крава, промърмори тя приглушено. Децата се разсмяха отново. Фрау Олендрих не го направи. Лизел беше толкова екзалтирана, че се чувстваше неразрушима. Глупава крава, повтори тя грейнала и само секунда по-късно ръката на учителката я зашлеви през лицето. Не говори така за майка си, каза тя, но без да постигне никакъв съществен резултат. Момичето просто стоеше там и се опитваше да прогони усмивката от лицето си. В края на краищата вкъщи тя ядеше пердах от къде-къде по-голям специалист. А сега се връща и на мястото си. Да, фрау Олендрих. Руди, който седеше до нея, се осмели да прошепне. Мили Боже, виждам ръката и върху лицето ти. Голяма червена ръка. С пет пръста. Добре, каза Лизел, защото Макс беше жив. Когато се прибра у дома след обед, той седеше на леглото с спадналата футболна топка в скута си. Брадата му го бодеше, а блатистите му очи с мъка стояха отворени. Празната чиния с супа беше до подаръците. Те не се поздравиха. Бяха прекалено развълнувани за това. Вратата изскърца, момичето влезе и застана пред него, загледано в паницата. Мама насила ли ти я изля в гърлото? Той кимна, доволен и изтощен. Но беше много вкусна. Супата на мама. Наистина ли? Той не се усмихна в отговор. Благодаря ти за подаръците. По-скоро изглеждаше тъжен. Благодаря ти и за облака. Татко ти ми разказа за него малко повече. След около час Лизел също се опита да бъде откровена. Ние не знаехме какво да правим, ако беше умрял, Макс. Ние. Не му беше необходимо много време, за да се сети за какво говори тя. Искаш да кажеш, как да се отървете от мен? Съжалявам. Не, не е нужно. Макс не се почувства обиден. Права си. Той си играеше уморено с топката. Прави сте били да мислите за това. В тази ситуация един мъртъв еврей не точно толкова опасен колкото и един жив, та даже и повече. Освен това аз сънувах.
Илизел му разказа подробно за сънищата си, стискайки войника в дланта си. И тък му се канеше да му се извини за втори път, когато Макси я прекъсна. Лизел. Макси накара да го погледне. Изобщо не е нужно да ми се извиняваш. Аз съм този, който трябва да се извинява. Той се извърна към нещата, които му беше донесла. Погледни всичко това. Всички тези подаръци. Междувременно копчето беше в ръката му. И Роза ми каза, че си ми чела два пъти на ден, а понякога и три пъти. Сега той погледна към пердетата, сякаш можеше да надзърне през тях. Надигна се още малко и остана в това положение десетина безмълвни секунди. През лицето му мина сянка на тревога, после Макс направи признание пред момичето, Лизел. Той се обърна леко надясно. Страхувам се. Страхувам се да заспя отново. Лизел, обаче, беше изпълнена с решимост. Тогава аз ще ти чета. И ще те плясвам през лицето, ако започнеш да се унасяш. Ще оставя книгата и ще те разтърсвам, докато се събудиш. Този следобед и през голяма част от вечерта Лизел чете на Макс Ванденбург. Той седеше в леглото, погълнат от думите и буден, докато накрая мина 10 часа. При една малка почивка от приносителят на сънища, тя погледна над книгата и видя, че Макс е заспал. Момичето нервно го сръчка и той се събуди. Това се повтори още три пъти и тя още два пъти го буди. През следващите 4 дни, Макс се будеше всяка сутрин в леглото на Лизел, след това край огнището и накрая в средата на април в мазето. Здравето му се подобри, брадата му вече я нямаше и малките късчета изгубено тегло се върнаха. Във вътрешния свят на Лизел по това време бе настъпило огромно облегчение. Навън нещата започваха да изглеждат малко несигурни. В края на март един град на име Любек бе обсипан с бомби. Следващ в списъка беше Кьолн, а скоро същата съдба сполетя и още много германски градове, в това число и Мюнхен. Да, шефът беше до рамото ми. Направи го, направи го. Бомбите идваха, а с тях и аз. Дневникът на смъртта, Кьолн, плодоносните часове на 30 май. Сигурна съм, че Лизел беше дълбоко заспала, когато повече от 1000 бомбардировача полетяха към едно място, известно като Кьолн. За мен резултатът беше приблизително 500 души. Други 50 000 бродеха около призрачните руини, опитвайки се да открият къде е бил домът им и коя разнебитена бетонна плоча е тяхната. 500 души ударение. Аз ги носех в пръстите си, като куфари. Или ги хвърлях през рамо. Само децата носех в ръцете си. Когато приключих, небето беше жълто, като горящ вестник. Ако погледнех по-отблизо, можех да видя думите и заглавията, които коментираха хода на войната и така нататък. Как ми се искаше да разпердушиня всичко, да сграбча хартиеното небе и да го захвърля надалече. Но чувствах болка в ръцете си и не можех да си позволя да изгоря пръстите си. Имаше още толкова много работа за вършене. Както можете да предположите, много хора умряха моментално. На други им отне повече време. Имаше още няколко места, които трябваше да посетя, небеса за посрещане и души ударение за събиране, и когато по-късно се върнах в Кьолн, скоро след последните самолети, успях да забележа нещо изключително уникално. Аз носех въглената душа на една млада девойка, когато погледнах мрачно към сернистото небе. Наблизо имаше група 10 годишни момичета. Едно от тях извика. Какво е това? Ръката й се протегна и пръстът й посочи черен предмет, който бавно летеше надолу. В началото приличаше на черно перо, което се клатушкаше и носеше по въздуха. Или може би това беше късче пепел. Сетне предметът започна да нараства. Същото момиче, рижо дете с лунички, заговори отново, този път натъртено. Какво е това? Може би е тяло, предположи друго момиче. Черна коса, плитки и леко прегърбена фигура. Това е още една бомба. Предметът се движеше прекалено бавно, за да е бомба. С все още горящия дух на девойката на ръце, аз тръгнах с тях. И също като тях не откъснах поглед от небето. Последното нещо, което исках да видя, бе пустото лице на моята девойка. Красиво момиче. Цялата й смърт сега беше пред нея. Също като другите аз бях изненадана, когато чух един гневен глас. Това беше ядосан баща, който нареди на децата да влязат вътре. Червенокосото момиче реагира, при което луничките й се удължиха в запетайки. Но, татко, погледни там. Мъжът направи няколко малки крачки и скоро разбра за какво става дума. Това е горивото, каза той.
Какво искаш да кажеш? Горивото, повтори той. Резервоарът. Това беше плешив мъж в изпокъсано спално бельо. Използвали са всичкото гориво и са изхвърлили празния контейнер. Ето, там има още един. И там. И понеже децата са си деца, те всички затърсиха с жадни очи празния резервоар, който се носеше към земята. Първият се приземи с глух тътен. Може ли да го задържим, татко? Не. Този баща беше бомбардиран и ужасен и очевидно не беше в настроение. Не можем да го задържим. Защо не? Ще попитам моя татко дали ние можем да го вземем, каза друго от момичетата. Аз също. И така, недалеч от руините на Кьолн група деца събираха празни контейнери от гориво, пуснати от техните врагове. Както обикновено, аз събирах човешки същества. Бях уморена. А годината дори не беше преполовена. Посетителят за футбола на улица Химел беше намерена нова топка. Това беше добрата новина. До някъде тревожна новина беше, че едно подразделение на нацистката партия се бе насочило към тях. Те напредваха през целия Молкинг, улица по улица, къща по къща, и сега се бяха спрели пред магазина на фрау Дилер да изпушат набързо по цигара, преди да продължат работата си. В Молкинг имаше няколко бомбени убежища, но след бомбардировката над Кьолн бе решено, че още няколко няма да навредят. Партийното подразделение на нацистката партия инспектираше къщите една след друга, за да прецени, чие мазе е подходящо за целта. Децата гледаха отдалече как от кафявата група активисти се издига дим. Току-що излязла навън, Лизел тръгна към Руди и Туми. В това време Харалд Моленхауер се опитваше да измъкне топката от живия плет на фрау Холцапфел. Какво става там? Попита Лизел. Руди пъхна ръце в джобовете си. Виждаш ли онази команда? Междувременно той следеше борбата на приятеля си с живия плет. Проверяват всички къщи и жилищни сгради. Лизел изведнъж почувства как устата й пресъхва. Защо? Попита тя. Ама ти май изобщо не си в час. Кажи и Туми. Туми, обаче, беше смутен. Ами, не знам. Вие и двамата за нищо не ставате. Трябват им още противовъздушни скривалища. Имаш предвид. Мазета ли? Не, тавани. Разбира се, че имам предвид мазета. Мили Боже, ти май наистина загряваш малко бавно, а? Топката беше върната в игра. Руди. Руди игра с нея, а Лизел остана да стои на мястото си. Как да се върне обратно в къщи, без това да изглежда твърде подозрително? Димът пред вратата на фрау Дилер вече се разсейваше и малката група мъже започна да се разпръсква. Паниката растеше по онзи ужасяващ начин. В гърлото и устата. Въздухът стана пясък. Мисли, каза си тя. Хайде, Лизел, мисли, мисли. Руди отбеляза гол. Далечни гласове го поздравиха. Мисли, Лизел. И изведнъж решението дойде. Това е, но трябваше да направи така, че всичко да изглежда истинско. Докато нацистите вървяха надолу по улицата, изписвайки буквите ЛСР върху някои от вратите, Клаус Бехрик, едно от по-големите момчета, получи пас по въздуха. Звезда, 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 ЛСР, звезда, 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 Luftschutzraum, противовъздушно скривалище. Момчето се обърна с топката, точно когато Лизел пристигна и те се сблъскаха с такава сила, че играта автоматично бе прекъсната. Топката се търкулна настрани и всички играчи се скупчиха около тях. Лизел Мемингер държеше ожуленото си коляно с едната си ръка и главата си с другата. Клаус Бехрик държеше само десния си прасец, правеше гримаси и ругаеше. Къде е тя? Фучеше той. Ще я убия. Нямаше да има никакви убийства. Но се случи нещо по-лошо. Един добронамерен нацист бе видял случилото се и верен на дълга си, се затича към групата деца. Какво става тук? Попита той. Тази е напълно луда. Клаус посочи Лизел с ръка, което накара мъжа да й помогне да се изправи. Тютюневият му дъх оформи димна дюна пред лицето й. Не мисля, че си в състояние да продължиш играта, моето момиче, каза той. Къде живееш? Нищо ми няма, отвърна тя. Наистина. Мога да се оправя и сама. Само се махни от мен, махни се от мен, повтаряше си Лизел. В този момент се намеси Руди, вечният рицар. Аз ще й помогна да стигне до вкъщи, рече той. Не можеше ли просто да си гледа работата от време на време? Наистина, каза Лизел. Не прекъсвай играта си, Руди. Ще се оправя и сама. Не, не, каза той непоколебимо.
Ах, този инат! Това ще ми отнеме само минута-две. Лиза отново трябваше да мисли и отново намери решение. Докато Руди я придържаше, тя още веднъж се строполи на земята, този път по гръб. Татко ми, каза момичето. Небето над нея беше безбрежно синьо. Нямаше дори и следа от облак. Можеш ли да го извикаш, Руди? Стой тук. Сетне Руди завъртя глава надясно и извика. Туми, нали ще я наглеждаш? Не й позволявай да се движи. Туми веднага пристъпи към действие. Ще я наглеждам, Руди. Той застана над нея, потрепвайки и опитвайки се да не се усмихва, докато Лизел държеше под око партийния активист. Половин минута по-късно Ханс Хуберман се приближи спокойно към нея. Здравей, татко. На устните му трепна огорчена усмивка. Чудех се кога това ще се случи. Той я вдигна и помогна да стигне до вкъщи. Играта продължи, а нацистът вече чукаше на една врата няколко къщи по-надолу. Никой не отвори. В този момент Руди извика отново. Имате ли нужда от помощ, хер Хуберман? Не, не, продължете си играта, хер Штайнер. Хер Штайнер, сигурно вече сте обикнали бащата на Лизел. Щом влязоха вътре, Лизел побърза да му съобщи новината. Тя се опита да намери някакъв среден път между мълчанието и отчаянието. Татко, не говори. Онзи нацист. Прошепна тя. Татко се спря и се пребори с импулса да отвори вратата и да погледне към улицата. Те проверяват мазетата, за да видят дали стават за убежища. Ханс Хуберман седна на един стол. Умно момиче, каза той, и сетне повика Роза. Имаха на разположение минута, за да измислят някакъв план. Хаос от мисли. Просто ще го преместим в стаята на Лизел, беше предложението на мама. Под леглото. И това решава проблема, така ли? Ами ако им хрумне да огледат и стаите ни? Имаш ли по-добър план? Корекция, те нямаха на разположение минута. На вратата на улица Химел номер 3 се чу тежко почукване с умрук и беше твърде късно да преместват когото и да е. Гласът. Отворете. Сърцата им забиха участено в бъркотия от ритми. Лизел се опита да изяде своето. Вкусът на сърце не беше особено приятен. Мили Боже! Прошепна Роза. На този ден татко беше човекът, който се издигна на висотата на положението. Той се втурна към мазето и извика предупреждение надолу. Когато се върна, заговори бързо и хладнокръвно. Вижте, нямаме никакво време за хитруване. Можем да отвлечем вниманието му по 100 начина, но има само едно решение. Той погледна вратата и обобщи. Няма да правим нищо. Това не беше отговорът, който Роза искаше да чуе. Очите й се разшириха. Нищо. Да не си полудял? Чукането се възобнови. Татко гледаше строго. Абсолютно нищо. Дори няма да си направим труда да слезем долу, все едно изобщо не ни е грижа. Времето забави хода си. Накрая Роза склони. Скована от тревога, тя поклати глава и отиде да отвори вратата. Лизел. Гласът на татко режеше като нож. Просто запази спокойствие, Верстехст. Да, татко. Тя се опита да се съсредоточи над кървящия си крак. Аха. Застанала на вратата, Роза все още питаше каква е целта на това неочаквано посещение, когато благият партиен активист набеляза Лизел. Маниакалната футболистка. Той се усмихна. Как е коляното? Трудно е да си представиш жизнерадостен нацист, но този човек определено беше такъв. Той влезе и приклекна, за да огледа раната. Дали вече знае? Мислеше си Лизел. Може ли да усети миризмата на укриващ се еврейн? Татко дойде от мивката с мокър чист парцал и го изцеди върху коляното на Лизел. Щипе ли? Сребърните му очи бяха любящи и спокойни. Оплахата в тях можеше лесно да бъде сбъркана с безпокойство заради нареното коляно на дъщеря му. Роза се провикна от кухнята. Нека да я щипе, малко е. Може би това ще и бъде за урок. Партийният активист се изправи и се разсмя. Не мисля, че това момиче ще научи някакъв урок там, фрао. Хуберман. Картоненото лице се изкриви. Фрао Хуберман. Мисля, че другите по-скоро се учат от нея. Той се усмихна на Лизел. Говоря за всички онези момчета. Прав ли съм, малка госпожице? Татко сложи парцала върху ожуленото коляно на Лизел, която трепна и не можа да продума. Вместо нея заговори Ханс, който каза едно тихо извинявай на момичето.
Настъпи неловко мълчание, след което партийният активист си спомни за целта на посещението си. Ако нямате нищо против, обясни той, трябва да огледам мазето ви набързо, за да преценя дали е подходящо за убежище. Татко докосна за последен път коляното на дъщеря си. Ще се здобиеш с още един хубав белег, Лизел. Сетне погледна нехайно към мъжа, който стоеше над тях. Разбира се. Първата врата вдясно. И моля да ни извините за безпорядъка долу. Няма проблем. Не може да е по-лошо от другите мазета, които видях днес. Тази ли? Точно тя. Звезда, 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 най-дългите минути, звезда, звезда, звезда. В историята на семейство Хуберман, татко седеше на масата. Роза се молеше въгъла, произнасяйки думите безмълвно. Лизел беше разнебитена, коляното й, гърдите й, мускулите на ръцете й. Съмнявам се дали някой от тях имаше смелостта да мисли какво щяха да правят, ако мазето им бъдеше избрано за убежище. Те чуваха стъпките на нациста долу. Звук от опъване на рулетка. Лизел не можеше да прогони от ума си картината как Макс седи свит въгъла под стълбите, притиснал скицника до гърдите си. Татко стана. Беше му хрумнала още една идея. Той тръгна към коридора и извика. Всичко наред ли е там долу? Трябва ми още минутка само. Бихте ли искали кафе или чай? Не, благодаря. Когато татко се върна, той нареди на Лизел да си донесе книга, а на Роза да започне да готви. Прецени, че най-лошото, което можеха да направят, е да изглеждат притеснени. Е, хайде, каза Ханс високо. Побързай, Лизел. И не ме е грижа дали коляното те боли. Трябва да завършиш тази книга, както ти каза. Лизел положи усилие да запази самообладание. Да, татко. Те тръгнаха в различни посоки. Когато Лизел влезе в стаята си, затвори вратата и падна на колене въпреки допълнителната болка от раната. Най-напред тя чу оценката, че мазето е твърде плитко и сетне с бугуванията, едно от които беше изпратено към коридора. Довиждане, луда футболистке! Миг по-късно се опомни и извика в отговор. Ау вие дер сехен! Довиждане! Приносителят на сънища пареше в ръцете й. По думите на татко, Роза се беше разтопила до печката в момента, в който партийният активист бе излязъл. Те повикаха Лизел и тръгнаха заедно към мазето, където махнаха добре наредените платна и кутии с боя. Макс Ванденбург седеше под стълбите, стискайки едни ръждясали ножици като нож. Подмишниците му бяха подгизнали и думите падаха от устата му като рани. Аз нямаше да ги използвам, каза евреинът тихо. Аз. Той притисна ръждивите дръжки към челото си. Съжалявам, че ви причиних това. Усмивката на Руди, минути по-късно на вратата се почука отново. Господи Боже, още един! Тревогата се върна моментално. Макс отново бе скрит. Роза се завтече нагоре по стълбите, но когато отвори вратата, този път там нямаше нацист. Беше не някой друг, а Руди Штайнер. Стоеше там, русокос и добронамерен. Просто дойдох да видя как е Лизел. Когато чу гласа му, Лизел се заискачва по стълбите. Мога да се оправя с този, каза тя. Нейният приятел, обясни татко на кутиите с боя и издиша кълбо от дим. Той не ми е приятел, възрази Лизел, но без да е ядосана. Невъзможно беше да се сърдиш за нещо след една едва избягната катастрофа. Отивам горе, само защото мама всеки момент ще ме извика. Лизел. Тя беше на петото стъпало. Видяхте ли? Звезда, звезда, звезда. Когато Лизел стигна при вратата, Руди се размърда неспокойно от крак на крак. Дойдох само да видя. Момчето замълча. Каква е тази миризма? То подуши въздуха. Да не си пушила там долу. О, просто бях с татко. Имаш ли някакви цигари? Бихме могли да ги продадем. Лизел нямаше настроение за такива неща. Тя заговори достатъчно тихо, така че мама да не я чуе. Аз не крада от татко. Но крадеш от някои други места. Кажи го малко по-високо, ако искаш. На устните на Руди се появи характерната дяволита усмивка. Виждаш ли докъде водят кражбите? Непрекъснато се безпокоиш за нещо. Ти пък като че ли никога не си крал. Така е, но не мога да се меря с теб. На Руди му ставаше все по-забавно. Може би това все пак не е цигарен дим. Той се наведе леко напред и се усмихна. Май подушвам престъпник. Трябва може би да се изкъпеш. Руда се извърна и извика по посока на Томи Мюлер.
Хей, Томи, трябва да дойдеш тук да помиришеш тази миризма. Какво каза? Нямаше смисъл да се разчита на Томи. Не те чух. Руди завъртя глава към Лизел. Абсолютно е безполезен, каза той. Тя понечи да затвори вратата. Върви си, Саукел, ти си последното нещо, което ми трябва сега. Много доволен от себе си, той тръгна обратно към улицата. При пощенската кутия като че ли си спомни за нещо, върна се няколко крачки и извика. Алезгът, Сауменсцх, имам предвид раната ти. Беше юни. В Германия. Нещата бяха на ръба на разрухата. Лизел не знаеше за това. Важното за нея бе, че евреинът в мазето не бе открит. Вторите й родители не бяха отведени и тя имаше огромен принос за тези две постижения. Всичко е наред, отговори тя, без изобщо да има предвид каквато и да е футболна травма. Тя се чувстваше добре. Дневникът на смъртта, парижаните, лятото дойде. За крадеца на книга всичко вървеше добре. За мен небето беше с цвета на евреи. Когато телата им спираха да търсят процепи в стената, душите им се издигаха нагоре. След като ногтите им дращеха по дъските и понякога се забиваха в тях с силата на крайното отчаяние, духовете им идваха към мен, към ръцете ми, и ние излитахме от тези съоръжения за кръпане, понасяхме се към покривите и после нагоре към някой край на вечността. Никога няма да забравя първия ден в Аушвиц, първия път в Маутхаузен. На това, второто място понякога ги взимах от дъното на една голяма пропаст, когато бягствата им претърпяваха ужасяващи провали. Там имаше потрошени мъртви тела, нежни сърца. И все пак беше по-добре, отколкото газът. Някои от тях улавях, когато бяха едва по средата на полета си. Спасих ви, мислех си аз, държейки душите им във въздуха, докато останалото от тях, техните материални обвивки, летяха право надолу към земята. Всички те бяха леки, като празни орехови черупки. Небесата на такива места бяха задимени. Миришеше на печка и въпреки това беше студено. Потръпвам, когато си спомням, докато се опитвам да отхвърля мисълта за случилото се. Духам в ръцете си, за да ги стопля. Но е трудно да ги държа топли, докато душите все още треперят. Господи! Винаги произнасям това име, когато мисля за тези неща. Господи! Изричам го два пъти. Казвам името му в напразен опит да разбера. Но твоята работа не е да разбираш. Аз просто трябва да давам отчет за делата си. Бог никога не казва нищо. Мислиш, че си единствената, на която той никога не отговаря? Твоята работа е да. И спирам да се слушам, защото, казано направо, се уморявам. Когато започна да мисля по този начин, винаги се чувствам изтощена, а не мога си позволя лукса да спра да си почина. Принудена съм да продължавам, защото приказката, че смъртта не чака никого, макар да не е вярна за всеки човек на земята, важи за голямото мнозинство от хората. И ако все пак чака някого, тя не чака дълго. На 23 юли 1942 година имаше група френски евреи в германски затвор на полска земя. Първият човек, когато взех, беше близо до вратата, мислите му препускаха и сетне забавиха ход, все по-бавно и по-бавно. Моля ви, вярвайте ми, когато ви казвам, че през този ден взех всяка душа, сякаш беше на новородено. Дори целунах няколко уморени отровени бузи. Чух последните им задавени викове. Чезнещите им думи. Видях любовните им видения и ги освободих от страха им. Отнесох ги всичките надалече и ако някога съм се нуждаела от растуха, това бе именно тогава. Самотна и безутешна, аз погледнах света отгоре. Наблюдавах как небето сменя нюансите си, сребърно, сиво и сетне цвета на дъжда. Дори облаците се опитваха да избягат. Понякога си представям как изглежда всичко горе над онези облаци, знаейки много добре, че слънцето е светло-жълто, а безкрайната атмосфера е гигантско синьо око. Те бяха французи, те бяха евреи и това бяхте вие. Част 7. Пълният речник на Доден, в която се разказва за шампанско и акордеони, една трилогия, няколко сирени, един небесен крадец, едно предложение, дългия път до Дахау, покой, един идиот и няколко мъже в шинели, шампанско и акордеони. През лятото на 1942 година, Молкинг се подготвяше за неизбежното. Имаше все още хора, които отказваха да повярват, че този малък град в покрайнините на Мюнхен може да бъде цел, но голямата част от населението знаеше добре, че въпросът не беше дали, а кога.
Убежищата получаваха ясни обозначения, прозорците през нощта се затъмняваха и всеки знаеше кое е най-близкото мазе или зимник. За Ханс Хуберман този тревожен развой на нещата имаше своите малки предимства. В това злополучно време късметът някак си бе споходил бояджийството. Хората с транспаранти на прозорците с голяма охота търсеха услугите му да ги боядиса. Проблемът беше, че черната боя обикновено се използваше само като смесител, за да бъдат потъмнени другите цветове, и скоро тя беше изчерпана. Нито пък можеше да бъде доставена от някъде. Ханс, обаче, беше добър занаятчия, а добрият занаятчия знае много трикове. Той взе въглищен прах и го разбърка в наличната боя и освен това работеше евтино. Имаше много прозорци във всички части на Молкинг, чиято светлина беше конфискувал от вражеските очи. През някои от работните му дни Лизел отиваше с него. Те караха с количката кутиите боя през града, подушвайки глада в някои от къщите и клатайки глава при вида на видимото охолство в други. Много често на път за вкъщи жени, без нищо друго освен деца и бедност в ръцете си, изтичваха при него и го молеха да им боядиса транспарантите. «Фрау Хала, съжалявам, но не ми е останала никаква черна боя», казваше той, но малко по-надолу винаги капитулираше. В такива случаи картината включваше замислен висок мъж и дълга улица. «Утре», обещаваше той. «Това ще бъде първата ми работа». И на другия ден още при зори Ханс отиваше и боядисваше въпросните транспаранти без пари или срещу корабия, или чаша чай. Съвсем наскоро бе открил начин да смесва синя или зелена боя с бежова, получавайки черна. Той никога не ги посъветва да закрият прозорците си с няколко свободни одеяла, защото знаеше, че щяха да им трябват през зимата. Беше известен с това, че понякога се съгласяваше да боядиса транспарантите на хората дори срещу половин цигара, седайки на стъпалата пред някоя къща, споделяйки дима и с нейния собственик. Смехът и димът се издигаха над разговора преди да продължат към следващата си поръчка. Когато дойде време да се пише, съвсем ясно си спомням какво имаше да каже Лизел Мемингер за това лято. Много от думите избледняха през десетилетията. Хартията се протри от дългия престой в джоба ми, но въпреки това много от изреченията и не могат да бъдат забравени. Звезда, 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 малък образец от думите, звезда, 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 написани от едно момиче, това лято беше ново начало. И нов край. Когато погледна назад, аз си спомням, ръцете си, хлъзгави от боята, и звука от стъпките на татко по улица Мюнхен и знам, че частица от лятото на 1942 година. Принадлежеше само на един човек. Кой друг би боядисал нещо срещу половин цигара? Такъв си беше татко. Това беше типично за него и аз го обичах. Всеки ден, когато работеха заедно, той разказваше на Лизел историите си. За Първата световна война, за това как жалкият му краснопис му помогнал да спаси живота си и за деня, в който срещнал мама. Татко и каза, че някога тя била красива и даже говорила много тихо. Не е за вярване, знам. Но е самата истина. Всеки ден имаше история и Лизел му прощаваше, когато й разкажеше някоя повече отведнъж. В други случаи, когато тя се унесеше в мечти, той я мацваше с четката си точно между очите. Ако сбъркаше и боята се окажеше твърде много, към носа й се стичаше тънка струйка. Лизел се смееше и се опитваше да му върне услугата, но това не беше никак лесно, докато Ханс Хуберман работеше. Точно това беше времето, когато той бе най-жив. Когато спираха да починат или да хапнат, татко свиреше на акордеона и това бяха моментите, които Лизел помнеше най-ярко. Всяка сутрин, докато татко буташе или теглеше количката си, Лизел носеше инструмента. «По-добре да оставим боята», казваше и Ханс, вместо да забравим музиката. Щом седнеха да ядат, той нарязваше хляба на филии и ги намазваше с тънък слой конфитюр, останал от последните дажби. Или слагаше отгоре малко парче месо. Хранеха се заедно, седнали на кутиите с боя, и докато дъвчеха последните хапки, татко избърсваше пръстите си и откопчаваше кутията на акордеона. В гънките на работния му гъщеризон имаше паднали трохи от хляб, изцапаните му с боя пръсти натискаха бутоните, обхождаха клавишите или се задържаха за известно време на някоя нота. Ръцете му разтягаха инструмента, давайки му въздуха, който беше необходим, за да диша. Лизел седеше с ръце между коленете си през тези дълги летни дни. Тя не искаше те да свършват и винаги беше разочарована, когато видеше мрака да настъпва.
Що се отнася до боядисването, най-интересната част за Лизел беше смесването на боите. Като повечето хора, тя смяташе, че татко просто отива с количката си в близкия бояджийски магазин или железария, казва какъв цвят иска и после си тръгва. Тя не знаеше, че повечето бои се продаваха на калъпи с формата на тухла. Сетне боята се намачкваше с празна бутилка от шампанско. Хан си обясни, че бутилките от шампанско са идеални за целта, защото стъклото им е малко по-дебело от това на обикновените винени бутилки. След като буцата станеше на прах, се добавяше вода, вар, лепило, да не говорим пък за тънкостите около получаването на правилния цвят. Науката на татковия занаят му спечели още по-голямо уважение в очите й. Хубаво беше, че деляха хляб и музика, но на Лизел и беше приятно също да знае, че той е толкова вещ в професията си. Вещината беше подкупваща. Един следобед, няколко дни след като татко й обясни технологията на смесването, те работеха в една от най-богатите къщи на изток от улица Мюнхен. В ранния следобед Ханс повика Лизел да влезе вътре. Направи и впечатление необичайната звучност на гласа му. Вътре, момичето беше отведено в кухнята, където две възрастни жени и един мъж седяха на красиви изискани столове. Жените бяха добре облечени. Мъжът бе с побеляла коса и бакенбарди, подобни на жив плед. На масата стояха високи чаши. Те бяха пълни с някаква пенлива течност. Е добре, каза мъжът, да пием. Той вдигна чашата си и подкани и другите да направят същото. Следобедът беше топъл. Дизел беше малко смутена от хладината на чашата си. Тя погледна татко за одобрение. Той се усмихна и каза. Прост, Мадъл. На здраве, момиче. Чашите им звъннаха и в момента, в който Лизел поднесе своята към устата си, тя бе охапана от щипещия сладникав вкус на шампанското. Рефлексите я накараха да го изплюе върху работния гащеризон на татко, наблюдавайки как пенливата течност капе от него. В стаята избухна задружен смях и Хан се окоръжи да го опита още веднъж. При втория опит тя можа да го преглътне и да се наслади на великолепния вкус на нарушеното правило. Усещането беше възхитително. Мехурчетата танцуваха върху езика й. Боцкаха стомаха й. Дори докато вървяха към следващата работа, Лизел чувстваше топлината на иглите и топлийките вътре в нея. Теглейки количката, татко й обясни, че тези хора твърдели, че нямат никакви пари. И ти поиска шампанско. Защо не? Той погледна към нея и очите му бяха по-сребърни от всякога. Не исках да си мислиш, че бутилките от шампанско се използват само за пресоване на боя. Сетне татко я предупреди и нито дума на мама. Разбрахме ли се? А мога ли да кажа на Макс? Да, на Макс може. По-късно в мазето, когато описа този епизод от живота си, Лизел даде тържествено обещание никога да не пие шампанско отново, защото то никога повече нямаше да е толкова прекрасно на вкус, както през онзи топъл улски следобед. По същия начин стоеше и въпросът с акордеоните. Много пъти се искаше да помоли татко да я научи да свири, но нещо винаги я спираше. Може би някакво неизвестно предчувствие и подсказваше, че никога няма да се научи да свири като Ханс Хуберман. Несъмнено и най-големите акордеонисти на света не можеха да се сравняват с него. Нито един от тях не можеше да постигне нехайната съсредоточеност на лицето на татко. Или нямаше да я има изцапаната с боя цигара, която обикновено висеше от устните му. И те със сигурност не можеха да се засмеят от сърце след някоя случайна малка грешка. Не и по начина, по който го правеше той. Понякога Лизел се събуждаше в онова мазе, долавяйки звука на акордеона в ушите си. И едновременно с това усещаше сладкото парене на шампанското върху езика си. Понякога, седнала с гръб до стената, тя копнееше топлият пръст, боя още веднъж да залъка туши надолу по край носа или пък да се полюбува на ръцете на татко, чиято повърхност толкова приличаше на шкурка. Ако можеше отново да бъде толкова наивна и да чувства такава неосъзната обич, приемайки, че това е просто смях и хляб само с следа от конфитюр отгоре. Това беше най-прекрасното време в живота й. Но това беше и време на масирани бомбардировки. Не изпадайте в заблуда. Дръзка и светла, една трилогия на щастието щеше да продължи през лятото и през част от есента. И след това рязко щеше да прекъсне, защото светлината бе показала пътя на страданието. Задаваха се тежки времена. Като парадно шествие.
Звезда, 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 речник на Доден, значение номер едно, звезда, звезда, звезда. Зуфриеден хейт, щастие, да изпитваш наслада и удоволствие. Сродни думи, радост, веселие, чувство на удовлетворение и благополучие. Трилогията, докато Лизел работеше, Руди тичаше. Той правеше обиколки на игрището Хуберт, тичаше около квартала и се надбягваше почти с всеки от дъното на улица Химел до магазина на Фрау Дилер, давайки различни преднини на съперниците си. В редките случаи, когато Лизел помагаше на мама в кухнята, Роза понякога поглеждаше през прозореца и казваше: «Какви ги върши този малък Саукел? И защо е необходимо да тича през цялото време?» Лизел пък се приближаваше до прозореца и отбелязваше: «Този път поне не се е наплескал в черно. Е, това все пак е нещо, нали?» Звезда, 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 мотивите на Руди, звезда, звезда, звезда. В средата на август щеше да има карнавал на Хитлеровата младеж и Руди смяташе да спечели в 4 дисциплини: бягането на 1500 метра, на 400 метра, на 200 метра и, разбира се, на 100 метра. Той харесваше новите си водачи от Хитлеровата младеж, искаше да ги изненада приятно, а и възнамеряваше да покаже на стария си приятел Франц Дойчер едно друго. Звезда, звезда, звезда. 4 златни медала, каза той на Лизел един следобед, докато тя тичаше с него на спортната площадка Хуберт. Също като Джеси Оуенс през 36-та година. Нали не си все така обсебен от него? Краката на Руди се римуваха с дишането му. Не, не съм, но ако успея, би било хубаво, нали? По този начин ще натрие носовете на всички тези негодници, които казваха, че съм луд. Тогава те ще разберат, че не съм бил чак толкова глупав. Но можеш ли наистина да победиш и в четирите дисциплини? Те забавиха скоростта си и спряха в края на пистата, а Руди сложи ръце върху бедрата си. Ще се наложи. Той тренира в продължение на 6 седмици и когато денят на карнавала дойде в средата на август, небето беше залято от слънчева светлина без нито едно облаче. Тревата гъмжеше от хитлерови младежи, родители и командири в кафяви ризи. Руди Штайнер беше във върхова форма. Виж, каза той, сочейки с ръка. Онзи там е Дойчер. Сред тълпите от народ русокосото въплъщение на хитлеровата младеж даваше указания на двама от членовете на отряда си. Те кимаха с глави и се разгряваха. Единият от тях заслони очите си от слънцето в някакво подобие на салют. Искаш ли да му кажеш здрасти? Попита Лизел. Не, благодаря. Ще направя това по-късно. Когато спечеля. Думите не бяха изречени, но те определено бяха някъде там между сините очи на Руди и ръкомаханията на Дойчер. Започна задължителният марш около игрището. Химнът. Хайл Хитлер. Едва тогава можеха да започнат. Звезда, звезда, звезда. Когато връстниците на Руди бяха призовани за надбягването от 1500 метра, Лизел му пожела късмет по един традиционно германски начин. Халс унд бейн бруцх, Саукел. Тя му каза да си счупи врата и краката. Момчетата се събраха в далечния край на кръглата спортна площадка. Някои се разтягаха, други се концентрираха, а трети бяха там, просто защото се налагаше. До Лизел седеше майката на Руди, Барбара, с най-малките си деца. Виждате ли някъде Руди? Попита ги тя. Той е крайният вляво, отговори едно от тях. Барбара Штайнер беше мила жена, чиято коса винаги изглеждаше току-що вчесана. Къде? Попита едно от момичетата. Може би Бетина, която беше най-малката. Аз никъде не го виждам. Онзи последният. Не, не там. Там. Те все още бяха заети с разпознаването на брат си, когато стартовият пистолет произведе изстрел и облача дим. Малките Штайнеровци се втурнаха към оградата. При първата обиколка се откъсна група от 7 момчета. При втората останаха 5, а при следващата 4. Руди беше на четвърта позиция при всяка от обиколките без последната. Един мъж вдясно отбеляза, че момчето, което беше второ след водача, има най-добри шансове. То беше най-високо от всички. Само почакай малко, каза той на озадачената си съпруга. Ще видиш как ще се откъсне при последните 200 метра. Мъжът грешеше. Служебно лице с кафява риза и огромни размери съобщи на бегачите, че остава още една обиколка. То очевидно не страдаше от лишенията на купонната система. В този момент от водещата група напред се откъсна не второто момче, а четвъртото.
а до финиша оставаха още 200 метра. Руди тичаше. Не погледна назад в нито един момент. Той удължи преднината си като еластично въже, докато накрая всяка мисъл, че може да спечели някой друг, трябваше да бъде изоставена. Руди летеше гордо по пистата, докато тримата бегачи зад него се бореха за трохите. По време на финалната права не виждаше нищо друго освен руси коси и пространство и когато пресече финиша, той не спря. Не вдигна ръка. Дори не се наведе напред с облегчение. Той просто пробяга още 20 на метра и накрая погледна назад през рамо, за да види финала на останалите. На път към семейството си, Руди се срещна първо с командирите си в Хитлеровата младеж и след това с Франц Дойчер. Те и двамата си кимнаха. Штайнер. Дойчер. Изглежда, че всички онези обиколки, които те карах да правиш, сега се отплатиха, а? Така изглежда. Той нямаше да се усмихне, докато не спечели всичките четири дисциплини. Звезда, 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 едно важно уточнение, звезда, звезда, звезда. Руди беше признат не само за добър ученик. Той беше и талантлив атлет. Лизел участва в надбягването на 400 метра. Там тя завърши седма и четвърта в предварителното бягане на 200 метра. По време на бягането не виждаше нищо друго освен ахилесовите сухожилия и подскачащите опашки на момичетата пред нея. При дългия скок, по-голяма радост и донесе съприкосновението с пясъка, отколкото постигнатата дължина. Нямаше голям успех и при мятането на гюле. Този ден, даде си сметка тя, беше на Руди. При финала на 400 метра. Той излезе начело още в самото начало и запази преднината си до края, а при бягането на 200 метра. Спечели на косъм. Май започваш да се уморяваш, а? Попита го Лизел. Беше ранният следобед. Разбира се, че не. Руди дишаше тежко и разтриваше пръстците си. Какви ги говориш, Сауменсц? Какво разбираш ти от тези работи? Когато беше съобщено, че е дошло време за бягането на 100 метра, Руди стана бавно на крака и тръгна с останалите момчета към пистата. Лизел го последва. Хей, Руди! Тя го дръпна за ръкава. Късмет. Не съм уморен, каза той. Знам. Руди и намигна. Всъщност беше уморен. При предварителното бягане той нарочно финишира втори и 10 минути по-късно, след няколко други състезания, беше оповестен финалът. Две от другите момчета изглеждаха страховити и на Лизел и се беше свил стомахът, че Руди няма да спечели тази дисциплина. Томи Мюлер, който бе завършил предпоследен на предварителното бягане, стоеше с нея до оградата. Той ще спечели, информира я Томи. Знам. Не, няма да успее. Когато финалистите стигнаха стартовата линия, Руди падна на колене и започна да копае дупки за краката си, с които смяташе да подсили старта си. Един плешив мъж с кафява риза бързо се приближи към него и му каза да престане. Лизел видя предупредителния пръст на служебното лице и пръста, която падна на земята, когато Руди изтупа ръцете си. В секундите преди изстрела, Лизел впи пръсти в телената ограда. Едно от момчетата направи фалстарт. Щеше да бъде произведен втори изстрел. Виновникът беше Руди. Служебното лице размени отново с него няколко думи и момчето кимна. Още един фалстарт и изхвърчаше от състезанието. Лизел затаи дъх за втори път, наблюдавайки внимателно ставащото и не можа да повярва на онова, което видя. Още един фалстарт, направен от същия лекоатлет. В ума си тя бе сътворила идеалното състезание, при което Руди първоначално изоставаше, но печелеше при последните 10 метра. Но вместо това видя как дисквалифицираха приятеля й. Той беше ескортиран в страни от пистата и му беше казано да остане там, сам, докато другите момчета се приготвяха за старта. Те се наредиха на стартовата линия и секунди по-късно се надбягваха. Момче с ръждиво кестенява коса и голяма крачка спечели най-малко с 5 метра преднина. Руди остана да стои в страни от пистата. Звезда, звезда, звезда. По-късно, когато денят свърши и слънцето беше взето от улица Химел, Лизел седеше с приятеля си на тротуара. Те говореха за какво ли не, за лицето на Франц Дойчер след надбягването на 1500 метра, за това как едно 11 годишно момиче изпаднало в истерия, когато си изгубило диска и така нататък. Преди да се разотидат по домовете си, гласът на Руди се прокрадна към нея и поднесе истината. Известно време той остана на рамото и няколко мисли по-късно стигна до ухото й. Звезда, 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 гласът на Руди, звезда, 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 направих го нарочно.
Когато признанието беше осмислено, Лизел зададе единствения възможен въпрос. Но защо, Руди? Защо го направи? Той стоеше с ръка на кръста и не отговори. На лицето му беше изписана многозначителна усмивка, когато повлече бавно крака към вкъщи. Те никога повече не говориха за това. Впоследствие Лизел често се чудеше какво щеше да й обясни Руди, ако беше настояла да получи отговор. Може би, че 3 медала са били достатъчни да докаже онова, което е искал да докаже, или че се е страхувал да изгуби последното състезание. Най-накрая единственото обяснение, което тя си позволи да чуе, дойде от един вътрешен детски глас. Защото той не е Джеси Оуенс. Едва когато стана да си ходи, Лизел забеляза 3-те имитации на златни медали, които бяха до нея на бордюра. Тя почука на вратата на семейство Штайнер и му ги подаде. Забрави тези неща. Не, не съм. Той затвори вратата и Лизел отнесе медалите в къщи. Тя слезе с тях в мазето и разказа на Макс за приятеля си Руди Штайнер. Той наистина е глупав, заключи момичето. Очевидно, съгласи се Макс, но се съмнявам, че бе успяла да го заблуди. Сетне и двамата се хванаха на работа, Макс взе скицника си, а Лизел приносителят на сънища. Тя бе към края на романа, в който младият свещеник се бе усъмнил във вярата си след срещата си с една странна елегантна жена. Когато остави книгата отворена в скута си, Макс я попита кога очаква да я завърши. Най-много до няколко дни. И след това някоя нова. Крадецът на книги погледна към тавана на мазето. Може би, Макс. Тя затвори книгата и се облегна назад. Ако имам късмет. Звезда, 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 следващата книга, звезда, звезда, звезда. Тя не е речника на Доден, както може би очаквате. Не, речникът идва на края на тази малка трилогия, а това е само втората част. Това е частта, в която Лизел завършва приносителят на сънища и открадва една история, озаглавена песен в мрака. Както винаги, книгата беше взета от библиотеката на кмета. Единствената разлика беше, че тя отиде там сама. Този път нямаше никакъв Руди. Тази сутрин небето преливаше от слънце и пенести облаци. Лизел стоеше в библиотеката на кмета с алчни ръце и устни мълвящи заглавия. Този път тя се чувстваше достатъчно комфортно, за да прокара пръсти по лавиците, кратко повторение на първото и посещение в тази стая. Едновременно с това шепнеше многобройните заглавия, докато вървеше по край редиците с книги. Под черешовото дърво, 10-ият лейтенант. Както обикновено много от заглавията я изкушаваха, но след кратък размисъл Лизел спря избора си на песен в мрака, най-вече защото томчето беше зелено и тя не притежаваше книга с този цвят. Вдлъбнатите букви върху корицата бяха бели, а между заглавието и името на автора беше гравирана малка флейта. Тя излезе с нея през прозореца, казвайки пътюм благодаря. Руди до някъде и липсваше, но по някаква причина тази сутрин крадецът на книги се чувстваше най-добре сам. Сетне Лизел отиде да почете новата си книга на брега на река Ампер, избирайки място, което беше достатъчно далече от импровизираната щаб-квартира на Виктор Шемел и някогашната банда на Артур Берг. Никой не дойде, никой не я прекъсна и Лизел прочете първите 4 кратки глави на песен в мрака. И беше щастлива. Изпитваше наслада и задоволство. От добрата кражба. Седмица по-късно трилогията на щастието беше завършена. В последните дни на август пристигна един подарък или по-скоро беше забелязан. Беше късен следобед. Лизел гледаше как Кристина Мюлер скача на въже на улица Химел. Руди Штайнер, яхнал колелото на брат си, спря рязко, при което гумите поднесоха. «Имаш ли малко време?» Попита той. «За какво?» Каза тя, свивайки рамене. «По-добре ела да видиш сама». Той и тръсна колелото и отиде да вземе другото от вкъщи. Пред себе си Лизел виждаше как педалите се въртят. Стигнаха до Гранде Штрасе, където Руди спря и зачака. «Е?» Попита Лизел. «Какво има?» «Погледни по-отблизо», каза Руди, сочейки с ръка. Те се приближиха още малко, заемайки по-добра позиция зад един синкав смърч. През будливите клони на дървото Лизел видя затворения прозорец и след това предмета, който беше облегнат на стъклото. «Това да не е?» Руди кимна. В продължение на дълги минути те обсъждаха положението и накрая решиха, че трябва да пристъпят към действие. Предметът очевидно беше оставен там нарочно и дори това да беше капан, си струваше да опитат. Скрита сред рънливите синкави клони, Лизел каза.
Един крадец на книги би го направил. Тя остави колелото, огледа улицата и прекоси двора. Сенките на облаците бяха погребани сред тъмната трева. Дали това бяха дупки, в които можеше да пропадне, или ивици допълнителен мрак, където можеше да се прикрие? Във въображението си Лизел видя как се подхлъзва в една от тези дупки и полита към жестоките лапи на самия кмет. Макар тези мисли да не й помагаха, те отвличаха мисълта и тя стигна при прозореца много по-бързо, отколкото се беше надявала. Онова, което бе преживяла с свирачът, се повтаряше отново. Нервите играеха под дланите й. По ръцете й се стичаха тънки струйки пот. Когато вдигна глава, Лизел можа да прочете заглавието. Пълен речник на Доден. Тя се обърна към Руди и произнесе думите беззвучно. Това е речник. Той свира мене и разпери ръце. Лизел действаше методично, плъзвайки прозореца нагоре и питайки се как ли изглежда всичко това отвътре. Представи си мислено гледката на крадливата си ръка, която се протяга и повдига постепенно прозореца, докато книгата накрая се катурна напред. Тя като че ли се предаде бавно, като падащо дърво. Още малко. До този момент бе работила почти безшумно. Книгата просто се наклони напред и тя я хвана със свободната си ръка. Дори затвори прозореца тихо, обърна се и тръгна обратно през облачните ями. Браво, каза Руди, връчвайки и колелото. Благодаря. Те потеглиха към ъгъла на улицата, където изведнъж осъзнаха важността на този ден. Лизел знаеше. Това беше старото познато чувство, че е наблюдавана. Един глас вътре в нея непрестанно повтаряше. Погледни към прозореца. Погледни към прозореца. Трябваше да му се подчини. Желанието да спре беше силно като сърбеж, който настоява за нокът. Накрая момичето стъпи на земята, извърна глава към къщата на кмета и прозореца на библиотеката и погледна. Да, Лизел допускаше, че това може да се случи, но въпреки това не можа да скрие затаения си потрес, когато зърна съпругата на кмета зад стъклото. Тя беше прозрачна, но си беше там. За това свидетелстваха познатата бухнала коса, тъжните очи, уста и израз на лицето. Много бавно тя вдигна ръка към крадеца на книги, който я гледаше от улицата. Едно почти статично махване. В състоянието на шок, в което се намираше, Лизел не каза нищо, нито на Руди, нито на себе си. Тя само събра сили и махна в отговор на съпругата на кмета. Звезда, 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 речник на Доден, значение номер 2, звезда, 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 Верза и Хунг, опрощение. Да спреш да чувстваш гняв, враждебност или негодование. Сродни думи, прошка, оправдание, милост. На път за вкъщи, те спряха на моста и разгледаха масивната черна книга. Докато Руди прелистваше страниците, той се натъкна на писмо. Момчето го взе и вдигна бавно глава към крадеца на книги. Тук е написано твоето име. Реката течеше. Лизел посегна към листа хартия. Звезда, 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 писмото, звезда, звезда, звезда. Скъпа Лизел, знам, че ме намираш за жалка и антипатична, потърси тази дума в речника, ако не я знаеш, но трябва да ти кажа, че не съм толкова глупава, че да не видя стъпките ти в библиотеката. Когато забелязах липсата на първата книга, си помислих, че съм я сложила някъде другаде по грешка, но после видях очертанията на нечии стъпки на пода, там, където падаше повече светлина. Това откритие ме накара да се усмихна. Бях доволна, че си взела онова, което по право си беше твое. Тогава допуснах грешката да си помисля, че с това всичко ще свърши. Когато дойде отново, трябваше да ти се ядосам, но не, стана така. Последният път те чух, но реших да не те притеснявам. Всеки път ти взимаш само по една книга и ще бъдат необходими 1000 посещения, докато всички те свършат. Единствената ми надежда е, че един ден ще почукаш на входната врата и ще влезеш в библиотеката по по-цивилизован начин. Още веднъж, съжалявам, че не можем да държим повече втората ти майка на работа. И накрая, надявам се този речник да ти бъде полезен, докато четеш своите откраднати книги. Искрено твоя, Илза Херман. По-добре да се прибираме вкъщи, предложи Руди, но Лизел не помръдна. Можеш ли да почакаш тук 10 минути? Разбира се. Звезда, звезда, звезда. Лизел натисна педалите по посока на Гранде Штрасе номер 8 и скоро се озова на позната територия пред главния вход. Книгата беше останала у Руди, но тя държеше писмото в ръцете си и търкаше пръсти в сгънатия лист, докато стъпалата около нея ставаха все по-тежки.
На четири пъти се опита да почука по застрашителната плът на вратата, но не можеше да намери сили да го направи. Най-многото, което можа да постигне, бе да сложи нежно кокълчетата на ръката си върху топлото дърво. И в този момент отново дойде брати. От подножието на стълбището, вече с заздравяло коляно, той каза: «Хайде, Лизел, почукай». След повторното си бягство скоро тя видя далечната фигура на Руди на моста. Вятърът се къпеше в косите й. Краката й плуваха с педалите. Лизел Мемингер беше престъпник. Но не защото бе откраднала няколко книги през един отворен прозорец. Трябваше да почукаш, мислеше си тя, и макар да чувстваше немалка вина, в нея напираше и детски смях. Докато караше колелото, тя се опита да си каже нещо. Не заслужаваш да си толкова щастлива, Лизел. Наистина. Може ли човек да открадне щастие? Или то просто е един друг душевен диаболичен трик? Лизел пропъди тези свои мисли. Тя пое по моста и напомни на Руди да не забравя книгата. Те караха към вкъщи ръждясалите си колелета. Пропътуваха няколко километра, от лятото към есента и от тихата нощ към шумния дъх на бомбардировките над Мюнхен. Звукът на сирените, с малкото пари, които бе спечелил през лятото, Ханс донесе вкъщи едно старо радио. По този начин, каза той, ще можем да чуем кога идват въздушните нападения дори преди още да започнат сирените. Те пускат един звук като кукане и след това съобщават застрашените райони. Татко сложи апарата на кухненската маса и го включи. После пробваха дали работи и в мазето заради Макс, но там се чуваше само шум и случайни гласове. През септември не чуха предупреждението, защото спяха. Или радиото беше вече наполовина счупено, или звукът му беше погълнат моментално от воя на сирените. Една ръка бутна нежно рамото на Лизел, докато спеше. Последва я гласът на татко, уплашен. Лизел, събуди се. Трябва да вървим. Дойде дезориентацията на прекъснатия сън и Лизел едва виждаше очертанието на лицето на татко. Единственото действително видимо нещо беше гласът му. Звезда, звезда, звезда. В коридора се спряха. Почакайте, каза Роза. Вървейки през мрака, те бързаха към мазето. Лампата беше запалена. Макс се измъкна иззад кутиите с боя и платната. Лицето му беше уморено и той закачи нервно палци в джобовете на панталоните си. Време е, а? Ханс тръгна към него. Да, време е. Той се ръкува с него и го тупна по рамото. Ще се видим, когато се върнем, нали? Разбира се. Роза го прегърна, както и Лизел. Довиждане, Макс. Седмици по-рано бяха обсъдили дали всички трябва да останат заедно в собственото си мазе или тримата да отидат при едно семейство на име Фидлер. Макс беше човекът, който им помогна да вземат решение. Казаха, че тук не е достатъчно дълбоко. И без това вече ви изложих на достатъчно много опасности. Ханс бе кимнал. Жалко, че не можем да те вземем с нас. Срамота. Просто така стоят нещата. Навън сирените виеха към къщите, а хората тичаха, куцукаха и се привеждаха, докато излизаха от домовете си. Нощта наблюдаваше. Някои хора отвръщаха на погледи, опитвайки се да зърнат бомбардировачите, които кръстосваха небето. Улица Химел беше процесия от объркани хора, помъкнали най-скъпоценните си вещи. В някои случаи това беше бебе. В други купчи на фотоалбуми или дървена кутия. Лизел носеше книгите си, притиснати между ръката и ребрата й. Фрау Холцапфел влачеше голям куфър, вървейки по тротуара с подути очи и малки стъпки. Татко, който беше забравил всичко, даже и акордеона си, се втурна назад към нея и я избави от товара й. Мили Боже, какво сте сложили тук? Попита той. На ковалня. Фрау Холцапфел вървеше редом с него. Неща от първа необходимост, обясни тя. Семейство Фидлер живееше 6 къщи по-надолу. То се състоеше от 4 души, всичките с пшенично руси коси и добри германски очи. И което беше по-важно, те имаха дълбоко хубаво мазе. В него се натъпкаха 22 души, в това число семейство Штайнер, фрау Холцапфел, Фификус, един млад мъж и още едно семейство на име Йенсон. В интерес на гражданския мир Роза Хуберман и фрау Холцапфел бяха държани далече една от друга, въпреки че ситуацията изключваше дребнави препирни. Един осветителен глобус висеше от тавана, а помещението беше влажно и студено. На щърбените стени будяха хората в гърбовете докато стояха и разговаряха.
От някъде се процеждаше приглушеният звук на сирените. Те чуваха негов изопачен вариант, който някак си намираше пъти до тук. Макар това да пораждаше значителни опасения за качествата на скривалището, поне щяха да чуят трите сирени, известяващи края на въздушната опасност. Те не се нуждаеха от Луфтсхудзварте, отговорник за противовъздушната отбрана. Не след дълго Руди намери Лизел и вече стоеше до нея. Косата му сочеше към нещо на тавана. «Не е ли страхотно?» каза той. Тя не можа да скрие сарказма си. «Направо е прекрасно!» «О, хайде стига, Лизел, нима не ти харесва! Кое е най-лошото, което може да ни се случи, освен всички да бъдем сплескани, изпържени или каквото правят там бомбите?» Лизел се огледа, преценявайки лицата. Сетне започна да прави списък на онези, които са най-оплашени. Звезда, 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 списък на потенциалните жертви, звезда, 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 1. Фрау Холцапфел, 2. Господин Фидлер, 3. Младият мъж, 4. Роза Хуберман. Очите на фрау Холцапфел стояха отворени, без да мигат. Жилавата й фигура беше наведена напред, а устата й бе заела формата на кръг. Хер Фидлер си намираше работа, питайки хората как се чувстват, понякога по няколко пъти. Младият мъж, Ролф Шулц, стоеше самотен въгъла. Ръцете му бяха като циментирани в джобовете. Роза се люлееше леко напред-назад. «Лизел», прошепна тя, «ела тук». Мама прегърна момичето отзад, затягайки хватката си. После запя песен, но толкова тихо, че Лизел не чуваше почти нищо. Нотите се раждаха с дъха и умираха на устните й. Стоейки непосредствено до тях, татко оставаше мълчалив и неподвижен. В един момент той сложи топлата си ръка върху хладната главица на Лизел. «Ще го преживееш», казваше жестът му и това беше така. От лявата им страна бяха Алекс и Барбара Штайнер с по-малките им деца, Ема и Бетина. Двете момиченца се бяха вкопчили в десния крак на майка си. Най-голямото им момче, Курт, замръзнал в съвършена стойка на Хитлеровата младеж, се взираше напред, държейки ръката на Карин, която беше мъничка дори за своите 7 години. 10-годишната Анна Мари си играеше с неравната повърхност на циментената стена. От другата страна на Штайнерови бяха семейство Йенсон и Фификус. Фификус се въздържаше да си подсвирква. Брадатият господин Йенсон беше прегърнал здраво жена си, а двете им децато заговаряха, тумлъкваха. От време на време се дразнеха едно друго, но тъй или иначе не стигаха до истинско скарване. След около 10 минути в мазето се възцари някаква неподвижност. Хората бяха като споени един за друг и само прехвърляха тежестта си от единия крак на другия. Мълчанието беше оковано за лицата им. Те се гледаха един друг и чакаха. Звезда, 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 речник на Доден, значение номер 3, звезда, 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 онгст, страх. Неприятно, често силно чувство, причинено от очакването или съзнаването на опасност. Сродни думи, ужас, боязен, паника, оплаха, тревога. Говореше се, че в други скривалища хората пеели Деутсхланд Убералес или пък спорели помежду си в спарения въздух на подземните помещения. В мазето на семейство Фидлер нямаше такива неща. Тук имаше само страх, предчувствие за опасност и мъртвата песен на картонените устни на Роза Хуберман. Малко преди сирените да обявят края на опасността, Алекс Штайнер, човекът с неподвижно дървено лице, издърпа нежно децата от краката на съпругата си. Сетне се протегна и улови свободната ръка на сина си. Курт, с все същия стоически зареен поглед, стисна леко ръката на сестра си. Скоро всеки в мазето държеше ръката на другия и групата германци образува нещо като трома в кръг. Студените ръце се топяха в топлите, а в някои случаи хората усещаха пулса на човека до себе си през пластовете бледа на стръхнала кожа. Някои затвориха очи в очакване на последния си час или таейки надежда, че знакът за края на нападението най-сетне ще дойде. Заслужаваха ли нещо по-добро тези хора? Колко от тях бяха преследвали други под строгия поглед на Хитлер, повтаряйки неговите изречения, неговите параграфи, неговия магнум опус? Беше ли отговорна Роза Хуберман? Жената, която укриваше Еврейн? Или Ханс? Заслужаваха ли всички те да умрат? Децата? Отговорът на всеки един от тези въпроси ме интересува живо, макар да не мога да позволя да ме отклонят от пътя ми. Знам, че всеки един от тези хора щеше да ме почувства тази нощ, с изключение на най-малките деца. Аз бях внушението. Аз бях съветът, моите въображаеми стъпки влизаха в кухнята и тръгваха надолу по коридора.
Както често става с хората, когато чета за тях в редовете на крадеца на книги, аз ги жалех, макар и не толкова колкото онези, които загребвах с ръка от различни лагери по онова време. Германците в мазетата бяха наистина окаяни, но те поне имаха шанс. Това мазе не беше капалня. Те не бяха изпратени там, за да си вземат душ. За тези хора животът беше постижим. Минутите се просмукваха в неравния кръг. Лизел държеше ръката на Руди и на мама. Само една мисъл я натъжаваше. Макс. Как щеше да оцелее той, ако бомбите пристигнеха на улица Химел? Тя завъртя глава, изучавайки мазето на семейство Фидлер. То беше много по-масивно и значително по-дълбоко от това на улица Химел номер 33. Лизел попита мислено баща си, и ти ли мислиш за него? Не зная дали беше чул немия въпрос или не, но той кимна бързо на момичето. Няколко минути по-късно трите сирени оповестиха временното примирие. Хората на улица Химел номер 45 въздъхнаха с облегчение. Някои затвориха очи и сетне ги отвориха отново. Едни ръце подадоха цигари на други. Когато една от тях се озова в устните на Руди Штайнер, тя беше дръпната от ръката на баща му. Ти не, Джеси Оуенс. Децата прегръщаха родителите си и трябваше да минат много минути преди всички да разберат, че са живи и че ще бъдат живи. Едва тогава те поеха нагоре по стълбите към кухнята на семейство Фидлер. Навън имаше процесия от хора, които мълчаливо се разотиваха по домовете си. Много от тях поглеждаха нагоре и благодаряха на Бог за живота си. Когато семейство Хуберман се прибра у дома, те тръгнаха право към мазето, но Макс като че ли не беше там. Малката оранжева лампа светеше в мрака, но от него нямаше нито знак, нито звук. Макс. Изчезнал е. Макс, тук ли си? Тук съм. В началото те си помислиха, че думите са дошли иззад кутиите с боя и платната, но Лизел първа го видя пред тях. Измъченото му лице беше маскирано сред бояджийските материали и парцали. Той седеше там с замаяни очи и сковани устни. Когато се приближиха към него, Макс заговори отново. Не можах да се въздържа, рече той. Роза беше тази, която реагира. Тя се наведе напред, за да го погледне в очите. За какво говориш, Макс? Аз. Той свира мене. Когато всичко утихна, аз се качих горе и пердето във всекидневната не беше дръпнато до края, оставяйки съвсем малка пролука. Аз надникнах навън. Само за няколко секунди. Той не бе виждал външния свят 24 месеца. Нямаше гняв или упреци. Заговори татко. Как ти се стори? Макс вдигна глава, на лицето му се четеше горест и удивление. Имаше звезди, каза той. Те изгориха очите ми. Бяха четирима. Двама от тях прави, другите двама седнали. Всеки от тях бе преживял нещо важно тази нощ. Това място беше истинското мазе. То беше истинският страх. Макс стана и тръгна към укритието си зад бояджийските платна и кутиите с боя. Той им пожела лека нощ, но не му беше писано да прекара тази нощ под стълбите. С разрешението на мама, Лизел остана с него до сутринта, четейки песен в мрака, докато той рисуваше и драскаше в скицника си. От прозореца на улица Химел, написа Макс, звездите запалиха очите ми. Небесният крадец. Първото въздушно нападение, както се оказа, изобщо не беше нападение. Ако хората бяха чакали да видят самолетите, щяха да стоят там цяла нощ. Това обясняваше защо не бяха чули никакво кукане по радиото. На другия ден Молкинг Експрес писа, че някакъв оператор на противовъздушна кула допуснал грешка поради прекалено голямото напрежение. Той се кълнеше, че чул бръмчене на самолети и ги видял на хоризонта. Затова и бил тревога. Може да го е направил нарочно, изтъкна Ханс Хуберман. Кой би искал да седи в противовъздушна кула и да стреля по самолети, които носят бомби? И наистина, когато Макс допрочете статията по-късно в мазето, от нея стана ясно, че мъжът с развинтеното въображение бил свален от поста си и вероятно щял да бъде прехвърлен в някакви други войски. Извадил е късмет, каза си Макс, след което се зае с кръстословицата. Следващото въздушно нападение беше истинско. През нощта на 19 септември по радиото се обади кукувичка, последвана от дълбоко сведомителен глас, който посочи Молкинг като възможна цел. По улица Химел отново забърза върволица от хора и татко отново остави акордеона си. Роза му напомни да го вземе, но той отказа. Не го взех миналия път, обясни Ханс Хуберман, и оживяхме.
Войната очевидно замъгляваше разликата между логика и суеверие. Злокобен въздух ги следваше, докато вървяха надолу към мазето на семейство Фидлер. Този път мисля, че ще бъде истинско, каза господин Фидлер и децата бързо разбраха, че този път родителите им са по-оплашени дори и от тях. Реагирайки по единствения начин, който знаеха, най-малките започнаха да плачат и да пищят, когато помещението започна да се люлее. Дори от мазето те чуваха смътно мелодията на бомбите. Под натиска на въздушното налягане таванът сякаш се канеше да смачка земята на пюре. От празните улици на Молкин беше отхапана хапка. Роза стискаше ожесточено ръката на Лизел. Звукът на плачещите деца блъскаше и барабанеше по тъпанчетата. Дори Руди стоеше изправен, симулирайки безгрижие, изпънат като струна, докато се бореше с напрежението. В помещението вършеха ръце и лакти. Някои от възрастните се опитваха да успокоят бебетата. Други не бяха в състояние да успокоят себе си. Накарайте тези деца да млъкнат. Изкрещя фрау Холцапфел, но призивът ѝ беше поредният злочест глас в топлия хаос на скривалището. Кални сълзи се затъркаляха от детските очи и миризмите на нощния дъх, потните подмишници и прекалено дълго носените дрехи се смесиха в този голям казан с човешки същества. Макар да бяха непосредствено една до друга, Лизел бе принудена да изкрещи. Мамо! И още веднъж, мамо, ще ми смажеш ръката? Какво? Ръката ми. Роза я пусна и за да се утеши и да заглуши врявата в мазето, Лизел отвори една от книгите си и започна да чете. Най-отгоре върху купчината беше свирачът и тя зачете на глас, за да се съсредоточи. Началният параграф увисна като буца в ушите й. Какво каза? Изрева мама, но Лизел не откъсна поглед от първата страница. Когато прелисти на втора, тя бе забелязана от Руди. Той се заслуша в четенето на Лизел и потупа брат си и сестрите си да последват примера му. Ханс Хуберман се приближи, извика на другите да замълчат и тишината постепенно започна да се процежда в претъпканото мазе. На трета страница всички бяха притихнали с изключение на Лизел. Тя не смееше да вдигне глава, но чувстваше уплашените погледи върху себе си, докато изтегляше думите от гърлото си и им вдъхваше живот с дъха си. Един глас свиреше нотите вътре в нея. «Това е твоят акордеон», казваше той. Звукът на прелистената страница ги разрязваше наполовина. Лизел продължаваше да чете. Най-малките бяха успокоени от гласа й, а всички други видяха във въображението си как свирачът бяга от место престъплението. При Лизел не стана така. Крадецът на книги виждаше само механичния сбор от думите, телата им бяха изхвърлени на хартияния бряг и набити в пясъка, за да може да стъпва по тях. Някъде в пролуките, между точката и следващата главна буква, зърваше и образа на Макс. Спомняше си как му четеше, докато беше болен. Дали сега той беше в мазето? Питаше се тя. Или пък поглеждаше крадешком към нощното небе? Звезда, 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 хубава мисъл, звезда, звезда, звезда. Единият беше крадец на книги. Другият открадна небето. Звезда, звезда, звезда. Всички чакаха земята да се разтресе. Това си оставаше неотменим факт, но въпреки това едно момиче с книга бе успяло за кратко да прогони най-лошите им мисли. Един мълчуган обмисляше дали да не се разплаче отново, но Лизел му направи смешна физиономия, имитирайки баща си, намигна му и продължи. Прекъснаха я, едва когато звукът на сирените достигна мазето. «Спасени сме», извика господин Йенсон. «Шете», каза фрау Холцапфел. Лизел вдигна глава. Има още два параграфа до края на главата, каза тя и продължи да чете без фанфари и добавена скорост. Само думите. Звезда, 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 речник на Дуден, значение номер 4, звезда, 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 Word, дума. Смислова единица на езика обещание. Кратка забележка, заявление. Сродни думи, понятие, име, израз. От уважение всички възрастни запазиха мълчание и Лизел завърши първа глава от свирачът. Докато се качваха по стълбите, децата се тълпяха около нея, а по-възрастните, дори фрау Холцапфел и Фификус колко уместно предвид на главата, която бе прочела, благодариха на момичето за това, че бе отвлякла мислите им. Сетне всички се разотидоха, за да видят дали улица Химел бе понесла някакви поражения. Улица Химел беше непокътната. Единствената следа от войната беше един облак прах, който се носеше от изток на запад. Той надничаше в прозорците, търсейки начин да влезе вътре, и докато се сгъстяваше и разстилаше,
Човешките същества все повече приличаха на привидения. Скоро по улиците не остана никой. Имаше само слухове с твърди на рамо. Когато се прибраха в къщи, татко разказа на Макс всичко. Навън всичко е потънало в мъгла, примесена с пепел. Мисля, че ни пуснаха да си ходим твърде рано. Той погледна към Роза. Дали да не изляза? Да видя дали мога да помогна там, където са паднали бомби? Роза не беше впечатлена от идеята. Не ставай глупак, рече тя. Ще се задушиш в този прахоляк. Не, Саукел, ще си стоиш в къщата. Сетне и хрумна нещо. Тя погледна Ханс много сериозно. Всъщност на лицето й беше изписана гордост. Стой тук и му разкажи за момичето. Гласът й съвсем леко се повиши. И за книгата. Макс изглеждаше видимо заинтригуван. Свирачът, информира го Роза. Глава първа. После тя обясни точно какво се е случило в скривалището. Лизел стоеше в ъгъла на мазето, Макс я наблюдаваше и триеше брадичката си с ръка. Лично аз смятам, че точно в този момент се роди идеята за следващото произведение в скицника му. Игрословецът. Той си представи как момичето чете в скривалището. Буквално я видя как поднася думите. Но както винаги, във видението му беше и сянката на Хитлер. Макс вероятно вече чуваше стъпките му, които се приближаваха към улица Химели мазето. След дълга пауза, той накрая понечи да заговори, но Лизел го прекъсна. Видя ли небето тази нощ? Не. Макс погледна към стената и посочи с пръст. На нея си стояха думите и картината, която бе нарисувал година по-рано, въжето и капещото слънце. Това е единственото небе, което видях тази нощ. След това не беше казано нищо повече. Останалото бяха мисли. Не мога да твърдя нищо със сигурност за Макс Ханс и Роза Хуберман, но знам, че Лизел Мемингер си мислеше, че ако бомбите паднеха някога на улица Химел, Макс не само имаше по-малък шанс да оцелее, но и щеше да умре сам. Предложението на фрау Холцапфел. На сутринта започна оглед на пораженията. Никой не беше загинал, но две жилищни постройки бяха превърнати в пирамиди от отломки, а от любимото игрище на Руди, което се ползваше от Хитлеровата младеж, беше загребан огромен черпак земя. Половината град стоеше по периферията на ямата. Хората преценяваха дълбочината и я сравняваха с тази на скривалищата си. Няколко момчета и момичета плюха в нея. Руди стоеше до Лизел. Май пак ще трябва да турят. Следващите две седмици минаха без въздушни нападения и животът почти се върна към нормалното. Две важни неща, обаче, бяха на път да се случат. Звезда-звезда-звезда двойствените събития звезда-звезда-звезда от октомври, ръцете на фрау Холцапфел. Парадът на евреите. Бръчките й бяха като клевета. Гласът й беше подобен на бой с пръчка. Истински късмет беше, че видяха през прозореца на всекидневната фрау Холцапфел да идва, защото кокълчетата на ръката й прозвучаха доста настойчиво и решително върху вратата им. По всичко личеше, че идва по работа. Лизел чу думите, от които се страхуваше. Ти иди да отвориш, каза мама и момичето, знаейки много добре кое е добро за нея, направи каквото й беше казано. Майка ти вкъщи ли е? Попита фрау Холцапфел. Изградена от 50 годишна телена конструкция, тя стоеше на прага и от време на време поглеждаше назад към улицата. Тук ли е днес твоята отвратителна майка? Лизел се обърна и извика. Звезда, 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 речник на Доден, значение номер 5, звезда, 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 гелеген хейт, възможност, шанс за напредък или развитие. Сродни думи. Удобен случай, перспектива, изглед. Скоро Роза беше зад гърба й. Какво търсиш тук? Да не би сега да искаш да плюеш и на пода на кухнята ми? Фрау Холцапфел не се смути ни най-малко. Така ли посрещаш всеки, който се покаже на вратата ти? Рече тя. Какъв джипсиндел? Лизел наблюдаваше. Тя имаше лошия късмет да бъде затисната в нещо като сандвич между двете жени. Роза я дръпна назад да не й се пречка. Е, ще ми кажеш ли защо си дошла или не? Фрау Холцапфел погледна още веднъж назад към улицата, сетне отново завъртя глава. Имам предложение за вас. Мама премести тежестта си на другия крак. Така ли? Не, не е за теб, каза тя с пренебрежителна нотка и спря погледа си на Лизел. А към теб? Тогава защо ме повика? Е, най-малкото се нуждаех от позволение. О, Боже, само това ми трябваше, помисли си Лизел.
Какво по дяволите може да иска Холцапфел от мен? Хареса ми книгата, която чете в скривалището. Не, тук имаше някаква грешка. Лизел беше убедена в това. Така ли? Надявах се да чуя останалата част от нея в скривалището, но изглежда, че за сега сме в безопасност. Тя разкърши рамене, за да изправи теловете в гърба си. Затова искам да те поканя вкъщи да ми я допрочетеш. Много си нахална, Холцапфел. Роза се колебаеше дали да избухне или не. Ако си мислиш, че... Ще спра да плюя на вратата ти, прекъсна я тя. И ще ти дам моята дажба от кафе. Роза реши да не изпада в ярост. И малко брашно. Какво, ти да не си еврейка? Само кафето? Ако искаш, можеш да размениш кафето за брашно с някого. Сделката беше сключена. Без участието на момичето. Добре тогава, разбрахме се. Мамо. Тихо, Сауменсц. Върви да си вземеш книгата. Мама впери отново поглед в фрау Холцапфел. В кои дни искаш да бъде? Понеделник и петък, в 4 часа. И днес, още сега. Лизел последва полковата стъпка на фрау Холцапфел до съседната къща, която беше огледален образ на тази на Хуберманови. Или може би беше малко по-голяма. Когато седна на кухненската маса, фрау Холцапфел се настани точно срещу нея, но с лице към прозореца. Чети, каза тя. Втора глава. Не, осма глава. Разбира се, че втора глава. А сега започвай да четеш преди да съм те изхвърлила. Да, фрау Холцапфел. Не ми ги пробутвай тези любезности, да, фрау Холцапфел, каза тя имитирайки момичето. Просто отвори книгата. Нямаме цял ден на разположение. Мили Боже, помисли си Лизел. Това е наказанието ми за всички кражби. Най-накрая си го получих. Тя чете 45 минути и когато главата свърши, на масата беше сложена книжна кесия с кафе. Благодаря, каза жената. Това е хубава история. Сетне се обърна към печката и започна да бели картофи. Още ли си тук? Лизел прие това като подкана да си ходи. Данкестсхон, фрау Холцапфел. На вратата тя видя две снимки в рамки на двама млади мъже във военни униформи и издекламира дежурното Хайл Хитлер, вдигайки ръка по посока на кухнята. Да. Фрау Холцапфел беше и горда и оплашена. Двама синове в Русия. Хайл Хитлер. Тя сложи водата да заври и дори беше достатъчно учтива да изпрати Лизел до вратата. Бис Морган. На другия ден беше петък. Да, фрау Холцапфел. До утре. Лизел изчисли, че щеше да има още 4 такива четения с фрау Холцапфел и малко след тона евреите щяха да преминат през Молкинг. Те щяха да вървят към Дахау, за да се концентрират. Това правеше 2 седмици, написа тя по-късно в мазето. 2 седмици, за да бъде променен светът и 14 дни, за да бъде погубен. Дългият път към Дахау. Някои хора казаха, че камионът се бил повредил, но аз лично мога да свидетелствам, че случаят не беше такъв. Аз бях там. Онова, което стана, беше безбрежно небе, океан и разпенени облаци. Освен това там нямаше само едно превозно средство. 3 камиона не се чупят едновременно. Когато войниците отбиха да похапнат, да изпушат по цигара и да разбутат вързопите на евреите, един от затворниците припадна от глад и изтощение. Нямам никаква представа откъде идваше конвоят, но той беше на около 6 км от Молкинг и на още много път до концентрационния лагер в Дахау. Аз минах през предното стъкло на камиона, видях припадналия и скочих от карусерията. Душата му беше мършава. Брадата му беше сплъстена. Стъпките ми падаха гръмко върху едрия чакъл, макар нито звук да не беше чут от войника или затворника. Но те можеха да подушат близостта ми. Спомням си, че в карусерията на камиона тогава имаше много желание. Зовяха ме вътрешни гласове. Защо него, а не мен? Слава Богу, че не съм аз. Войниците, от друга страна, бяха заети с други неща. Водачът им смачка фаса си и се обърна към другите с мъгляв въпрос. Кога за последно сме изкарвали тези плъхове да подишат малко чист въздух? Първият му помощник прочисти гърлото си преди да заговори. Не помня, но няма да им се отрази зле. Е, да го направим тогава. Имаме време за това, нали? Ние винаги имаме време, господин сержант. И сега времето е идеално за един парад, не мислиш ли? Тъй вярно, господин сержант. Е, какво чакаме тогава?
На улица Химелизел играеше футбол, когато дойде шумът, две момчета се бореха за топката в средата на терена и сетне всички замръзнаха по местата си. Дори и Томи Мюлер го чу. Какво е това? Попита той от поста си на вратата. Всички се обърнаха по посока на тътрещите се крака и военните команди, които се приближаваха все повече. Това стадо крави ли е? Попита Руди. Едва ли. Кравите не звучат точно така, нали? Първоначално бавно, улицата от деца тръгна към магнетичния шум и магазина на Фрау Дилер. От време на време в някои от виковете се долавяше допълнително ожесточение. В един висок апартамент точно зад ъгъла на улица Мюнхен възрастна дама с поличбен глас разчете за всички източника на суматохата. Високо горе на прозореца лицето й приличаше на бяло знаме с влажни очи и отворена уста. Гласът й беше като самоубийство, което се стропали в краката на Лизел. Тя имаше побеляла коса. Очите й бяха тъмни, тъмносини. «Да, Юден», каза жената. «Евреите». Звезда, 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 речник на Доден, значение номер 6, звезда, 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 Елент, мъка. Голямо страдание, нещастие, беда. Сродни думи. Болка, мъчение, отчаяние, злочестина, безутешност. Още хора се появиха на улицата, по която вървеше процесия от евреи и други престъпници, направлявани от приклади. Лагерите на смъртта може би бяха пазени в тайна, но в някои случаи германските граждани чуваха по нещо за изключително находчивите трудови лагери от типа на Дахау. В далечния край на улицата Лизел зърна един мъж с бояджийска количка. В този момент той тъкмо прокарваше неспокойно пръсти през косата си. «Виж там», каза тя, сочейки фигурата на Руди. «Това е татко». Те и двамата тръгнаха към него и в първия момент Ханс Хуберман се опита да ги отведе. «Лизел», каза той. «Може би». Ханс, обаче, разбра, че момичето е твърдо решено да остане и може би това беше нещо, което трябваше да види. Във ветровития есенен ден той застана до нея, мълчалив. Те стояха на улица Мюнхен и гледаха. Около тях се тълпяха и други. Те гледаха как евреите се задават по пътя като каталог от пъстри цветове. Това не беше начинът, по който крадецът на книги щеше да ги опише, но аз мога да ви кажа, че те бяха точно това, защото много от тях щяха да умрат. Много от тях щяха да ме поздравят като техен последен верен приятел, с кости като дими изостанали след тях души. Когато пристигнаха всички, стъпките им заехтяха по паважа. Очите им бяха огромни в измършавелите черепи. И мръсотията. Мръсотията бе полепнала по тях. Пласнати от войнишките ръце, те се олюляваха неуверено, правеха няколко своеволни забързани стъпки и сетне отново затътраха крака. Ханс ги наблюдаваше над главите на струпалата се тълпа. Сигурна съм, че очите му бяха сребърни и напрегнати. Лизел гледаше през пролуките или над раменете. Страдащите лица на изтощените мъже и жени се устремяваха към тях, молейки не толкова за помощ, те бяха отвъд това, колкото за обяснение. Нещо, което да смекчи дълбокия им смут. Краката им едва се вдигаха от земята. Звездите на Давид бяха залепени за ризите им, а мъката им беше като нещо неотменимо. Не забравяйте нещастието си, сякаш казваше тя и растеше от тях като лоза. Войниците вървяха от двете им страни, подканяйки ги да бързат и да спрат да се оплакват. Някои от тях бяха едва момчета. Всички носеха фюрера в очите си. Докато гледаше всичко това, Лизел бе убедена, че това са най-окаяните живи души. И точно това написа за тях. Изпитите им лица бяха опънати от болка. Гладът ги разяждаше, докато продължаваха напред, някои от тях забили очи в земята, за да избегнат погледите на зяпачите. Някои гледаха затрогващо към тези, които бяха дошли да видят унижението им, тази прелюдия към тяхната смърт. Други сякаш умоляваха някой, който и да е, да пристъпи напред и да ги прегърне. Никой не го направи. Независимо дали хората гледаха този парад с гордост, наглост или срам, никой не понечи да го прекъсне. Все още не. От време на време мъж или жена, не, те не бяха мъже и жени, те бяха евреи, намираха лицето на Лизел сред тълпата. Те я срещаха с тяхното поражение и крадецът на книги не можеше да направи нищо друго, освен да отвърне на погледа им през един дълъг непоправим момент, преди да продължат надолу. Тя само се надяваше, че могат да прочетат дълбочината на скръпта, изписана върху лицето й, и да разберат, че тя е истинска, а не мимолетна. «Аз имам един от вас в нашето мазе». Искаше да им извика момичето.
Ние заедно си направихме снежен човек. И аз му дадох 13 подаръка, когато беше болен. Лизел, обаче, не каза нищо. Каква полза би имало? Тя разбираше, че е съвършено безполезна за тези хора. Те не можеха да бъдат спасени и след няколко минути щеше да види какво ще се случи с онези, които биха се опитали да им помогнат. Във върволицата от затворници имаше един самотен мъж, по-възрастен от другите. Той имаше брада и изпокъсани дрехи. Очите му бяха с цвета на агонията и колкото и да беше безтегловен, той бе твърде тежък, че да се държи на краката си. На няколко пъти мъжът се стръполяваше на земята, оставайки с лице върху паважа. При всеки от тези случаи над него заставаше войник. «Стехауф!» – крещеше той. «Стани!» Мъжът стана първо на колене, седне в цял ръст и тръгна. Всеки път, когато стигнеше края на колоната, той губеше инерция, препъваше се и падаше отново. След него идваше още цял камион хора, които имаше опасност да го настигнат и стъпчат. Непоносимо беше да гледаш болката в треперещите му ръце, докато се мъчеше да се надигне. Те се огънаха още веднъж, преди да успее да се изправи и да направи още няколко крачки. Той беше мъртъв. Мъжът беше мъртъв. Ако му бяха дали още 5 минути, той със сигурност щеше да се строполи в германската канавка и да умре. Никой нямаше да му попречи и всички щяха да гледат. И сетне едно човешко същество. Ханс Хуберман. Звезда, звезда, звезда. Всичко се случи толкова бързо. Ръката на татко, която държеше здраво тази на Лизел, я пусна, докато възрастният евреин се приближаваше. Тя почувства дланта и да се удря в кръка й. Татко посегна към бояджийската си количка, взе нещо оттам, сетне си за пробива път през хората и излезе на улицата. Евреинът стоеше пред него в очакване на още една порция присмех, но вместо това видя заедно с всички останали как Ханс Хуберман протяга ръка и му подава каша и хляб, като магия. Когато хлябът премина от едни ръце в други, краката на евреина се подкосиха. Той падна на колене и се вкопчи в нозете на татко. Зарови лице между тях и му благодари. Лизел гледаше. С сълзи в очите тя видя мъжът да повдига леко глава и да плаче в коленете на татко. Другите евреи вървяха по край тях, наблюдавайки това малко безполезно чудо. Те се движеха в непрекъснат поток като река от хора. Този ден някои от тях щяха да стигнат до океана и да видят разпенените гриви на вълните. Скоро един войник си проби път през множеството и пристигна на место престъплението. Той се втренчи в коленичилия мъж и татко и сетне огледа тълпата. След кратък размисъл измъкна към шик от колана си и започна. Евреинът беше ударен 6 пъти. По гърба, по главата и по краката. Ах ти, животно! Свиня! От едното му ухо покапа кръв. После беше ред на татко. Една друга ръка улови тази на Лизел и когато тя, ужасена, завъртя глава, видя, че до нея стои Руди Штайнер, който преглъщаше, докато Ханс Хуберман бе бичуван на улицата. От звука й прималяваше и тя очакваше по тялото на татко да се появят пукнатини. Той бе ударен 4 пъти, преди също да се строполи на земята. Когато възрастният евреин се изправи на крака за пореден път и продължи, той погледна назад. Хвърли последен тъжен поглед към мъжа, който сега сам бе коленичил, усещайки огнени ивици върху гърба си и мъчителна болка в коленете си. Ако не друго, старият евреин сега щеше да умре като човешко същество. Или поне с мисълта, че е бил човешко същество. А какво мисля аз ли? Не съм сигурна, че това е нещо толкова хубаво. Когато Лизел и Руди минаха през тълпата и помогнаха на Ханс да стане, се чуваха толкова много гласове. Думи и слънчева светлина. Така запомни тя този епизод. Светлината блещукаше върху паважа и думите като вълни се разбиваха върху гърба й. Едва когато се отдалечиха от мястото, те забелязаха хляба, който лежеше захвърлен на улицата. Когато Руди се опита да го вземе, един минаващ евреин го грабна от ръката му и двама други се сборичкаха с него, докато продължаваха по пътя към Дахау. Едни сребърни очи срещнаха омраза тогава. Една количка беше преобърната и боята потече по улицата. Те го нарекоха защитник на евреите. Други мълчаливо му помогнаха да се отдалечи. Татко стоеше наведен напред, подпрял ръце върху стената на една къща. Изведнъж, ужасен, осъзна какво се беше случило току-що. През ума му пробяга образ, бърз и парещ. Улица Химел номер 33, в мазето. Обзе го паника, докато с мъка си поемаше дъх. Сега те ще дойдат. Те ще дойдат.
О, Боже, о мили Боже! Той погледна към момичето и затвори очи. Добре ли си, татко? Тя, обаче, получи въпроси вместо отговор. Какво си въобразявах? Татко стисна още по-силно очи и сетне ги отвори отново. Целият му работен гъщеризон бе изпомачкан. По ръцете му имаше боя и кръв. И трохи от хляб. Колко различен бе той от хляба от лятото. О, Боже, Лизел, какво направих? Да. Трябва да се съглася. Какво бе направил татко? Покой. Същата вечер малко след 11 часа Макс Ван Денбург вървеше по улица Химел с куфър, пълен с храна и топли дрехи. Германският въздух изпълваше белите му дробове. На небето плъмтяха жълти звезди. Докато се приближаваше към магазина на Фрау Дилер, той хвърли един последен поглед към номер 33. Не видя фигурата до кухненския прозорец, но тя го видя. Махна му с ръка и той не й отговори. Лизел все още чувстваше устните му на челото си и бе усетила дъха на сбогуването. Оставил съм нещо за теб, беше казал той, но няма да го получиш преди да бъдеш готова. И сетне си тръгна. Макс. Но той не се върна. Излезе от стаята и затвори тихо вратата след себе си. Коридорът шепнеше. Той си беше отишъл. Когато Лизел влезе в кухнята, мама и татко стояха прегърбени, с застинали лица. Те бяха стояли така в продължение на 30 секунди от вечността. Звезда, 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 речник на Доден, значение номер 6, звезда, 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 Сцхвейген, тишина. Отсъствие на звук или шум. Сродни думи. Спокойствие, мир, покой. Колко съвършено. Покой. Някъде близо до Мюнхен един германски еврей вървеше през мрака. Той имаше уговорка да се срещне с Ханс Хуберман след 4 дни, разбира се, ако не бъдеше заловен. Уреченото място беше надолу по река Ампер, където един рухнал мост се беше привел над реката и дърветата. Той щеше да отиде там, но нямаше да остане повече от няколко минути. Единственото нещо, което татко намери там 4 дни по-късно, беше бележка, сложена под камък близо до едно дърво. Тя не беше адресирана до никого и съдържаше само едно изречение. Звезда, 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 последните думи на звезда, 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 Макс Ван Денбург. Ти направи достатъчно. Впоследствие улица Химел номер 33 повече от всякога беше място на тишина и обстоятелството, че речникът на Доден грешеше в определението си на това понятие, не остана незабелязано, особено що се отнася до сродните думи. Тишината не беше спокойствие или мир, нито пък покой. Идиотът и мъжете в шинели. В нощта на парада идиотът седеше в кухнята, пиеше на горчиви глътки кафето на фрау Холцапфел и купнееше за цигара. Очакваше всеки момент да бъде отведен от гестапо, войниците, полицията или който и да е, защото чувстваше, че го заслужава. Роза му нареди да си легне. Момичето се въртеше около вратата. Той ги отпрати и двете и прекара часовете до сутринта, заровил глава в ръцете си, чакайки. Нищо не се случи. Всяка минута носеше в себе си очакваното почукване по вратата и заплашителните думи. Но те така и не дойдоха. Чуваше се единствено собственото му дишане. Какво направих? Прошепна отново. Боже, какво не бих дал за една цигара, отговори той, погълнат в мислите си. Лизел чу тези изречения, повторени няколко пъти, но остана край вратата. Много и се искаше да го утеши, но никога не беше виждала толкова опустошен човек. Тази нощ не можеше да има утеха. Макс си беше отишъл и Ханс Хуберман беше виновен за това. Кухненският шкаф беше като обвинение и той чувстваше дланите си мазни при спомена за онова, което бе направил. Сигурно са потни, помисли си Лизел, защото собствените й ръце бяха влажни до китките. В стаята си тя започна да се моли. С ръце и колене върху дюшека. Моля те, Господи, моля те, нека Макс да оцелее. Моля те, Господи, моля те. Нейните измъчени колене. Нейните болезнени крака. С появата на първата светлина Лизел се събуди и тръгна към кухнята. Татко спеше, обронил глава върху масата и в крайчеца на устата му имаше малко слюнка. Във въздуха се носеше уханието на кафе и образа на глупавата доброта на Ханс Хуберман. Тя беше като номер или адрес. Повтори я достатъчно пъти и няма да я забравиш. Първият опит да го събуди не сполучи, но когато го бутна втори път по рамото, той, стреснат, вдигна рязко глава. Тука ли са? Не, татко, аз съм. Татко доизпи изстиналото кафе в чашата си, при което адамовата му ябълка изпъкваше и потъваше отново.
Трябваше вече да се дошли. Защо ги няма, Лизел? Това беше оскърбление. Редно беше вече да са дошли и да са претършували цялата къща, търсейки скрите врейни или доказателства за измяна, но изглежда, че Макс си беше отишъл без никаква причина. Ако беше останал, сега можеше да си спи в мазето или да рисува в скицника си. Ти не можеше да знаеш, че няма да дойдат, татко. Но можех да знам, че не трябва да давам хляб на онзи човек. Аз просто не помислих. Татко, не си направил нищо нередно. Едва ли е така? Той стана и излезе от кухнята. И за да бъде всичко още по-оскърбително, задаваше се една прекрасна утрин. 4 дни по-късно татко потегли по дългия път към уреченото място на брега на река Ампер. Върна се с малка бележка, която сложи на кухненската маса. Измина още една седмица, през която Ханс Хуберман продължи да очаква своето наказание. Ивиците върху гърба му се превръщаха в белези и през по-голямата част от времето си, той обикаляше из Молкинг. Фрау Дилер се изплю в краката му. Вярна на думата си, фрау Холцапфел вече не плюеше по вратата на Хуберманови, но ето че се намери нейн заместник. Знаех си, заклейми го магазинерката. Ти, мръсен защитник на евреи. Ханс Хуберман продължи да се разхожда невъзмутим и Лизел често го намираше на моста над река Ампер, надвесен над водата и опрял ръце на перилата. Зад гърба му тичаха деца и минаваха колелета, чуваха се високи гласове и топуркане на крака по дървените тълпи. Но той не забелязваше нищо. Звезда, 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 речник на Доден, значение номер 8, звезда, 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 Нацхтрауерн, съжаление. Скръп, изпълнена с купнеж, разочарование или чувство на загуба. Сродни думи, разкаяние, тъга, жал, огорчение. Виждаш ли го? Попита я той един след обед, когато тя се облегна на перилата до него. Ей там във водата. Реката носеше бързо телазите си долу под тях. И наистина там сред разпенените и гребени тя съзря очертанието на лицето на Макс Ванденбург. Видя перушинестата му коса и останалото от него. Той се биеше с фюрера в мазето ни, промълви момичето. Мили Боже! Каза татко и стисна още по-силно нацепеното дърво. Аз съм пълен идиот. Не, татко. Ти си просто човек. Тези думи се родиха в ума и година по-късно, когато ги записа в мазето. Искаше и се да му ги беше казала тогава. Аз съм глупав, обясни Ханс Хуберман на доведената си дъщеря. И добър. Което ме превръща в най-големия идиот на света. Истината е, че искам да дойдат и да ме приберат. Няма нищо по-лошо от това да седиш и да чакаш. Ханс Хуберман се нуждаеше от оправдание. Трябваше да се убеди, че Макс Ванденбург не е напуснал къщата на празно. И най-накрая, след 3 седмици очакване, той реши, че моментът е дошъл. Беше късно. Лизел тък му се връщаше от фрау Холцапфел, когато видя двама мъже в дълги черни шинели и побягна към вкъщи. Татко, татко. Тя едва не помете кухненската маса. Татко, те са тук. Мама се появи първа. Какви са тези крясъци, Сауменсцх? Кой е тук? Гестапо. Ханси. Той вече отиваше към вратата, за да им отвори. Лизел искаше да го придружи, но Роза я задържа и двете останаха да гледат от прозореца. Татко се спря при портата, пристъпвайки неспокойно от крак на крак. Мама прегърна Лизел още по-силно. Мъжете отминаха. Звезда, звезда, звезда. Татко хвърли поглед назад към къщата, разтревожен, излезе на улицата и извика подир тях. Хей, аз съм тук. Дошли сте за мен и това е моята къща. Мъжете в шинели се спряха за момент и направиха справка в тефтерите си. Не, не, отговориха те. Гласовете им бяха дълбоки и гърлени. За съжаление сте малко стар за нуждите ни. Те продължиха надолу по улицата, но не отидоха много далече. Спряха се пред номер 35 и минаха през отворената портичка. Фрау Штайнер. Казаха мъжете, когато вратата се отвори. Да, аз съм. Дошли сме да разговаряме за нещо с вас. Мъжете стояха като колони в шинели на прага на къщата на семейство Штайнер, която все така си приличаше на кутия за обувки. По някаква причина те бяха дошли за момчето. Двамата непознати в шинели търсеха Руди.